Глава 7. Аз не навличам мадам в уста. Ти вече го караш да пере дрехи и да се грижи за градината. Като нищо ще започнеш да го учиш да чисти и да готви. И какво лошо има в това? Хен взе едната и ръка и я поднесе към светлината. Това съсипва ръцете ти първо. Смаяна, Лаура направи опит да се измъкне, но той не разхлави хватката си. Ръцете ти би трябвало да са нежни и бели. Трябва да живееш в голяма къща с много гардероби, пълни с красиви дрехи и някой, който да ги пере вместо теб. Очарована, Лаура не можеше дори да си помисли за съпротива. Трябва да накичваш косата си с цветя и да ходиш на танци всяка нощ. Насилвайки се да затвори ушите и сърцето си за неговите думи, Лаура издърпа ръката си. Би могло да е точно така ако съпругът ми не беше професионален стрелец, който се остави да го убият само месец след сватбата ни. Тя отхвърли решително и последните остатъци от магията, сътворена от словата му. И това е още по-основателна причина Адам да се научи да не обича оръжията. Никой мъж не би трябвало да обича оръжията, нито пък да му харесва да убива, но оръжието е крайно необходимо за тукашните условия. Без него и без знанието кога и как да го използва, един мъж е оставен на милостта на бандити, главорези и убийци. Ти така ли оправдаваш своите убийства? Лаура не бе искала да бъде преднамерено жестока, но презрителното му отношение към възпитателните и методи възпламеняваха гнева и. Не можеше да бъде напълно сигурна, че не й се подиграва. Тази възможност я нараняваше. Не съм убил никого тук, каза Хен. После си тръгна. Не се извини, нито пък се сбогува просто се обърна и си замина. Лаура се почувства пренебрегната, забравена и изоставена. А това е в беси. Какво самочувствие, какво самомнение? Да си въобразява, че има отговор на всички въпроси. Че само да си отвори устата и тя ще си изпочупи краката от бързане да промени принципите си, крепили я през целия и живот. Наблюдаваше го как се отдалечава и отново усети трепета в корема си. Очевидно гърбът му беше много разстройваща гледка. Всичко, което трябваше да направи, за да я превърне в едно безпомощно, трепетно кълбо от нерви, бе да й обърне гръб с панталони, опнати плътно по здравите си бедра и с рамена, поклащащи се с неосъзната сила. Лаура бе като зашеметена, когато усети как се разлива топлина в части от тялото й, които бе забравила, че съществуват. За седем години никой не бе предизвиквал и най-слабо вълнение у нея. И ето, че, макар Хен Рандолф да е бе обидил, тя трябваше само да го изгледа в гръб, за да пропълзи желанието в нея, както стройки дим над разпалено огнище. Лаура отклони погледа си. Тя нямаше да му позволи да й диктува начин на поведение или да я измъчва с критика. Беше абсолютно неподходяща компания за Адам. Не беше типът човек на когото да се възхищава. Колкото и да си повтаряше тези неща, не можа да се въздържи да не хвърли един последен поглед към него, преди да изчезне зад извивката на каньона и да усети как решителността й се разсейва. След като е израснал в плантация в Вирджиния, той трябва да е бил възпитаван като джентлмен, какъвто тя искаше да стане Адам. Тя тръгна към двора, когато Адам се върна с вода от потока. Няма да ми трябва всичката. Защо не занесеш на Санди малко? И трева, ако намериш той може сам да си намери трева и вода. Знам, но това ще ти помогне да се с приятелите. Адам я погледна изпитателно. Означава ли, че ще ми позволиш да го яздя? Ако съм сигурна, че си достатъчно силен, за да го управляваш. Шерифът ми позволи да го пояздя. Но беше с теб през цялото време. Той каза, че имам силни ръце. Каза, че имам естествена правилна стойка. Похвали се гордо Адам на майка си. Каза, че ще дойде утре пак. На върха на езика на Лаура беше да каже, че Хен въобще няма да идва отново, но премълча. Каквито и да бяха проблемите и с Хен, тя нямаше да разреши те да застанат между нея и Адам. Ако искаш да нахраниш Санди, най-добре да побързаш. Вечерята скоро ще е готова. Но Лаура изобщо не мислеше за вечеря, докато гледаше как Адам се впусна да намери коня си. В мислите й беше един светъл мъж, който бе навлязал в живота и със силата на експлодиращ динамит. Беше разбил света и на парченца, и тя не можеше вече да ги сглоби отново. Още по-лошо беше, че той събуждаше надежда в нея, че е по-различен от другите мъже, които бе познавала. Въпреки фактите, тя продължаваше да търси под повърхността на безизразната му маска признаците на топлота и човечност. Търсеше в очите му да узнае, защо бе станал тъй безчувствен. В продължение на дългите, затъпяващи часове, когато переше, тя изнамираше стотици причини един почтен и внимателен мъж да се превърне в безчовечна машина за убиване. Въображението й обаче се оказа безплодно да обрисува типа човек, който би се появил, когато свалеше твърдата си външна броня. Мисли похенно псебваха самотните и часове, както мъглицата от потока проникваше във всяка чупка и цепнатина на каньона. Бореше се срещу тях и изгуби. Хен бе събудил в нея желания, останали потиснати години наред, купнеш, който тя не бе в състояние да овладее. Излъчването му докосваше нещо примитивно в нея, което тя не можеше да назове, но му откликваше, въпреки всичките си опити да го игнорира. Въпросът беше, искаше ли тя да се заеме с предизвикателството да открие човека, който знаеше, че се крие заключен в Хен Рандолф. Беше рисковано. И залогът беше сърцето й вече можеше да предусети тежката битка. Ако той остане, тя можеше да спечели твърде много. Ако замине, можеше да изгуби всичко. Звукът от ожесточено боричкане не привлече веднага вниманието на Хен. Момчетата непрекъснато го правеха, особено през дългите летни следобеди. Нещо обаче не беше наред. Звуците сякаш идваха и зад къщата му, но когато излезе и се огледа, разбра, че се носят от към някогашното речно корито. Като премина под дърветата, израсли по бреговете на потока, той видя две момчета да се търкалят в копчени по пясъка на изсъхналото речно легло. Като се приближи още, разпозна, че единият беше Адам. По-голямото момче отгоре му изглежда повече се опитваше да го задържи, отколкото да го бие. Решавайки, че нещата са отишли по-далеч, отколкото трябва, Хенс грабчи другото момче за яката и го издърпа. Адам скочи на крака, с убийствено изражение в очите и връхлетя отново. Опа, е, че Хен, като задържа Адам. Стига толкова. Той каза, че татко е бил лош човек. Извика Адам. Каза, че е бил застрелян заради кражба. Адам се мъчеше с всички сили да се докопа до друго момче, но Хен го държеше здраво. Как се казваш? Попита го Хен. За какво ти е да знаеш? На мен не ми трябва. Но добрите маниери изисква да си кажем имената. Хлапето изгледа яростно Хен. Казва се Джорди Макгинис. Каза Адам. Той е сирак. Не виждам защо смяташ, че това трябва да говори лошо за него. Той няма никаква вина. Погледът на Джорди леко се смекчи. Искам да поговоря с теб. Ще ме изчакаш ли тук? Джорди се поколеба за момент, преди да кимне отвърдително. Няма да избягаш, нали? Нали казах, че ще чакам. Добре е, добре. Хайде с мен, каза Хен на Адам. Но Джорди каза, че. Можеш да ми разкажеш какво е казал, докато те поизмия. Прекъсна го Хен. На майка ти ще и прилуше, ако те види такъв. Не, няма. Ще й кажа, че съм паднал. Често и казвам, че съм паднал. Адам се запъти с явно нежелание към къщата, но като влязоха, напереността му, почти отлетя. Хен наля малко вода легена и навлъжни един парцал. Кажи ми сега за какво беше всичко това. Хен накара момчето да застане на светло, за да го вижда по-добре. Той каза, че баща ми бил бандит и че бил убит, защото се опитвал да открадне някакви крави. Хен измим расотията от лицето на Адам. Беше позачервено тук там, но кожата не беше наранена. Какво ти е казвала майка ти? Мама каза, че татко са го убили, когато се опитвал да попречи на някакви бандити. Каза, че е бил добър човек като теб. Хен се напрегна, сетивата му се наостриха. Възможно ли е Лаура да е променила мнението си за него? Майка ти казала ли е наистина, че аз съм добър? Не. Не беше си го помислял на сериозно, но се чувстваше разочарован, което го изненада. Никога не бе плащал дан на чуждото мнение. Защо пък да започва сега? Често ли се биеш? Понякога. Отвърна Адам и наведе глава. Заради това, което момчетата говорят за баща ти. То не е вярно. С настойчивост извика Адам. Татко е бил добър. Мама ми каза, тогава защо се биеше с Джорди? Той каза, че татко е бил крадец. Трябва да се научиш да не обръщаш внимание, когато хората се опитват да те предизвикат. Тях не ги интересува истината. Единствената им цел е да те накарат да побеснееш. Адам повдигна поглед. И мама така казва. Права е. Хайде, сега си иди. Тя сигурно се чуди къде си. Излязоха заедно навън. В мига, когато Адам съзря Джорди, походката му се разколеба. Той направи гримаса и побягна към каньона. Джорди чакаше там, където го бяха оставили. Беше си запълвал времето да чертае рисунки из гъстата кал. Хен го фиксира за миг и детето се стресна от втренчения му поглед. Защо си казал, че баща му е бил бандит? Защото е така. Джорди не вдигна очи, а просто продължи да чертае стинята. Всеки знае, че е бил убит, когато се опитвал да открадне един бик. Не знам защо Адам не иска да повярва. Защото майка му му беше представила нещата по-другояче, за да не се срамува детето от баща си. Защо се биеш с него? Ти си по-големият. Той ме нападна, отвърна остро Джорди. Няма ли да скочиш и ти, ако някой нарече баща ти крадец и обиец? Джорди отново заби поглед в земята. Това е истината. Всички го знаят. Хен седна удобно на една скала на ръба на банкета. И моят баща беше убиец. А и бандит, предполагам. Не вярвам, промълви Джорди. Всички знаеха. Положението стана толкова лошо, че хората ни прогониха от Вирджиния чак до Тексас. В такъв случай, как стана шериф? Хората не знаят. Мислиш, че ще ти отнемат звездата, ако разберат. Кой ще им каже? Никой, освен теб, не знае. Хен изгледа нехайно момчето очите на Джорди се разшириха от възхита. Не си казал на никого, освен на мен? Не. Дори и на Адам. Хен поклати отрицателно глава. Не се ли страхуваш, че ще те издам? Мислех си, че трябва да се позближим малко ние. Ти, Адам и аз. Защо? Никой не може да се заяжда с мен. Рече гордо Джорди. Иначе ще му разбия носа. Адам каза, че си сирак. Джорди се намуси. Трябваше да го цапна за това. Къде живееш? Където ми падне? Момчето се сви под погледа на Хен. Понякога спя в конюшнята. Къде се храниш? Карам я някак си. Крадеш ли? Не. Той сведе очи. Миси Суърти ми дава храна. Очевидно беше, че се срамува да зависи от милостта на другите. Добре, аз бих искал да наглеждаш Адам и да го пазиш от другите момчета, които му се подиграват. Защо да го правя? Ще ти го възложа като работа в замяна ще може да спиш в моята къща. Имам две цели стаи, които никой не използва. Имам също нужда някой да ми подрежда нещата. Ще ти плащам долар на ден. Цял долар. Не е ли достатъчно? Джорди бързо овладя удивлението си. Като за начало е добре, каза той. Но ако се справям прилично, ще очаквам повишение. И искам 50 цента допълнително, ако се сбия заради Адам. Звучи почтено. Хайде сега, събирай си нещата. Джорди нарисува още няколко линии в мръсотията. Баща ми го хванаха, че краде злато. Той повдигна поглед. Какво е направил твоят? Хен беше изкарал години, отказвайки дори да си спомня за баща си. Сега, още преди да е произнесъл и дума, той усети как гневът се надига и кипи в него. Силен и разрушителен, както винаги. Години, изпълнени с омраза, гняв и срам, напираха да се излеят през мъничката пукнатина, която изгори в душата му. Не знам всичките неща, които е направил. Отговори с внезапно отрезгавел глас Хен. Видя как се надига недоверчивост в очите на Джорди. Нямаше да му повярва, ако не проявеше толкова откровеност, колкото изиска от него преди това. Знам, че е убил най-добрия си приятел, като преди това преластил сестра му. Божичко! После довел семейството си в Тексас и ни изоставил. В мислите си Хен го виждаше толкова ясно, сякаш стоеше пред него. Висок и хубав, недокоснат от страданието и отчаянието, които оставяше след себе си. Спомняше си деня, когато той тръгна на война, шока от внезапното му заминаване. Желанието на майка му да живее бе огаснало същия следобед. На измъченото и тяло бяха нужни две години, за да последва отлетелия и дух. Хен се надигна рязко. Стига вече въпроси – Съгласен ли си? Джорди кимна. Хайде, прибирай си багажа. Имаш работа да вършиш. При мен е истинска бъркотия. Тъжна усмивка премина по устните на Хен, като наблюдаваше Джорди, как се втурна през глава по посока на конюшнята. Горките деца. За Джорди и Адам не беше възможно да се чувстват добре, докато светът продължаваше да ги вини и обременява с греховете на бащите им. Затова те се бореха да намерят оправдания за техните дела. Единствената им альтернатива бе да ги мразят и ненавиждат. И себе си, което беше точно това, което той бе правил през целия си живот. Хен седна отново. Бе като зашеметен от откритието. Колко дълго бе мразил себе си? От когато бе убил онези конекратци? От преди това? Може би това бе една от причините да приеме тази работа. Убиването бе поставило под въпрос същността на личността му, но другите хора му се възхищаваха за това. Мисълта, че може да е допуснал да бъде мотивиран в поведението си от такава глупава, идиотска предпоставка, го смути дълбоко. Дори Лаура нямаше нужда да се самозалъгва, за да запази себеуважението си. Тя беше достатъчно силна, за да се изгради собствени стандарти, да вярва в тях и да се придържа към тях, без да плаща дан на мнението на останалите. Ако една жена имаше достатъчно сили да не се срамува от миналото си и да живее с него, той той можеше. Но като се изправи, Хен откри, че не е така лесно да се избави от демоните на цял един живот. Те бяха пуснали отровата си надълбоко, чак до сърцевината на личността му. Къде е шерифът? Запита Хоуп, когато откри, че стаята няма никой друг, освен Джорди. Навън по работа, отвърна Джорди. Хоуп реши, че той се държи малко надменно. Знаеш ли кога ще се върне? Донесох му вечерята. Отиде да търси следи на конекратци. Сигурно няма да си дойде тая вечер. Той каза аз да взема вечерята му. На Хоуп това не й хареса. Джорди също не й харесваше особено. Обикновенно се засягаше повече отколкото трябва от това, което тя казваше, но сега се държеше другояче. «Какво правиш тук?» – попита тя. «Живея тук вече», – обяви Джорди. «Не е вярно. Напротив, и от кога? От този следобед. Хоуп поспря, за да смели тази информация. И защо шерифът ще те пуска да живееш тука? Защото работя за него. Ще поддържам мястото в ред. А имаме и друго споразумение. Видът му подсказа на Хоуп, че той не смята да дава повече разяснения. Хоуп постави подноса на масата и започна да вади чиниите. Аз обикновенно се храня с шерифа. Зная. Той ми поръча да се грижа за теб, докато си тук. Холп искаше да му каже, че няма никаква нужда някакъв мърляв 9 годишен хлапак да се грижи за нея, но се въздържа. Защо? Защото имаме споразумение. И ние имаме споразумение. И аз не съм сигурна дали искам някакъв суполив хлапак да се мотае тук. Не съм суполив. Той ме накара да се измия. Очевидно беше, че на Джорди му се искаше да не бе споделял това последно сведение. Вярно бе каза Холп, като провери лицето и ушите му. Джорди е отблъсна назад. Е, добре предполагам, че можеш да се храниш с мен, но внимавай за маниерите си. Мога да се държа толкова добре, колкото и ти. Навярно, но не можеш да говориш толкова добре. Шерифът ще ме научи и на това. Те седяха и се измерваха с очи над храната. Каква е сделката ви? Няма да ти кажа. Ще си взема вечерята обратно. Джорди изгледа лакомо храната и каза. Нека първо да хапнем, после ще ти кажа. Наполовина. Спазари се Холп. Съгласен, каза Джорди и довлече един стол за себе си. Внезапно се осъзна и донесе още един за Холп. Но трябва да се закълнеш в гроба на майка си, че жива душа няма да узнае. Мама си няма гроб. Е, баба ти тогава, каза Джорди с отвращение. Това са детинщини. Тогава няма да ти кажа. Добре, капитулира Холп но ако е някакъв номер, ще ти издърпа мушите. А аз ще ти щупя носа. Като приключиха с нападките, двамата се настаниха удобно за вкусно хапване и за душевни приказки. Глава 8. Лаура се движеше забързано по тротуара. Не беше свикнала да бъде в града толкова късно сутринта. Не беше свикнала да вижда улиците, изпълнени с хора. Нито беше свикнала да я зяпат. Придърпа шапката си по ниско над очите. Синините все още личаха, но с приближаването на целта напрежението й не се разсейваше. Тя поспря за момент пред вратата на хлебарницата на Рид, пое дълбоко дъх да събере коража си и влезе вътре. Прекрасният аромат на току-що изпечен хляб накара стомаха и да се разбунтува. Всякакви видове кейкове и сладкиши почиваха под стъклени похлопаци от двете страни на магазина. Иззад штанда Естел Рид измерваше Лаура с следен поглед. Тялото на Естел бе плътно обвито от черна памучна рокля, която я закриваше от брадичката до петите и ръцете чак до китките. Беше опънала косата си на кок толкова безмилостно, че очите й бяха заприличали на две цепнатини. Отгоре си бе сложила огромна бяла престилка, за да предпазва роклята от брашно и захар. «Какво правиш тук?» – сопна се Естел. Нищо не можеше да разгневи по-силно Лаура от това презрително отношение. Тя отиде наперено до штанда и се изправи точно пред носа на другата. Дошла съм за парите си. От две седмици не си ми плащала нищо. Не мога да оставя парите да се търкалят така безнадзорно. Никога не знаеш кой може да офейка с тях. Другите жени го правят или пък ме посрещат на вратата. Не мога да вися на прозореца и да си подавам главата навън през пет минути, само защото на теб ти е скимнало да се появяваш преди почтените хора да станат от сън. Добре, ето днес съм дошла в приличен час. Ти очевидно си станала от сън, и ако някой ми открадне парите от тук до каньона, това няма да е твой проблем. Дължиш ми 9 долара и ги искам сега. Ще си ги получиш, когато съм готова да ти ги дам, изкърца, Естел, очите й просветваха гневно. Ще ги взема сега. Нямам ги в наличност. Имаш ги в Еоновачък медже. Броеше ги, когато влязох. Как се осмеляваш да ме шпионираш? не съм те шпионирала. Ти не се криеше, докато не ме видя да влизам. Понеже не ти се доверявам. Лаура усети яростен пристъп на гняв, но си каза, че Естел е долна, стисната и алчна жена. Съмняваше се, че тя би имала вяра и на свети Петър дори, що се отнася до чекмеджето с парите й. Освен това не си ми носила дрехи от два дена. И няма да нося, докато не ми се плати. Уличница, излая гневно Естел. Трябваше да зная, че една жена, достатъчно безрамна да разтиква копелето си навсякъде също като почтените деца, е напълно в състояние да направи нещо подобно. Лаура отмести преградата, пристъпи и се озова само на сантиметри от раздразнената физиономия на Естел. Да не съм те чула да кажеш нещо подобно още веднъж. Или така ще те ударя, че ще ти остане белег да ме помниш. Не ме заплашвай, каза Естел като отстъпи неволно назад. Това не са заплахи. Лаура издърпа чекмеджето и посочи с пръст съдържанието му. Плати ми. Не плащам на никого, който ме заплашва. Може би желаеш да си поговорим. Каза Лаура и отново се приближи към Естел. Не се страхувам от нищо, което можеш да кажеш. Животът ми е като отворена книга. Тогава предполагам, няма да имаш нищо против да се узнае, че мъжът ти всяка нощ към девет и половината се промъква в кръчмата на Лекхорн. Доколкото разбирам, доста се е сближил с една персона, подвизаваща се под името Хубавичката Тили. Естел пребледня като сняг. Само издумай нещо за това и ще те убия с голи ръце, ако трябва. Дай си ми парите и няма за какво да се тревожиш. Няма да ти платя, докато не ми донесеш дрехите. Да предположим, че изложим малкото си разногласие пред шерифа сигурно ще се заинтересува, защо една заможна и процъфтяваща търговка не е в състояние да си плаща сметките. Естел, видимо, не хареса идеята с тиснатостта и да стане публично достояние. Ще ти платя, за да се разкараш от магазина ми и с катя извади шепа монети от чекмеджето и отброи няколко. Тук са 4,50. Ще получиш останалото, когато ми донесеш прането. Ще получа остатъка сега или ще опъна въже на сред улицата и ще накача белето ти по него. Естел изпадна в ярост, но отброи и останалите пари. Ето ти ги и не дей да се мяркаш повече тук, след като ми върнеш дрехите. Ще си намеря друга перачка. Няма да намериш никъде толкова съвестна и толкова ефтина като мен. Вън, приятен ден и на теб. Лаура се обърна и съзря хол Пуърти, която стоеше на вратата с отворена уста. Преди да каже и дума на детето, то се обърна и побягна към улицата. Лаура се надяваше, че тя няма да разкаже на всеки го в Сикамор в какво беше подслушала току-що. Жените и без това не я приемаха добре. Щяха да се ужасят, ако разберат, че е заплашвала да разпространи слухове за Франк Рид. Беше произнесла заплахата си само за да сплаши Естел, но не мислеше, че някой щеше да й повярва. По дяволите нямаше никакво значение. И без това никой за нищо не й вярваше. Огледа улицата от край до край. Все повече и повече хора излизаха да се разхождат или по работа. Погледна към своите планини и каньона си. Седем кръчми стояха между нея и края на града. Всичките бяха препълнени с мъже. Нямаше намерение да се подложи на това изпитание. Щеше да се прокрадне зад офиса на шерифа и по старото речно корито да стигне до каньона. Тък му беше прекосила улицата и сви по една лея между сградите, когато дочу една врата да се отваря. Сърцето й прескочи един удар, когато Хен се появи и зад задната врата на затвора. «Много мило от твоя страна да наминеш да ме видиш, но не трябва да използваш задната врата. Позволено е да се посещава шерифа в офиса му. Не съм дошла да те навестия и ти го знаеш», сряза го Лаура. «Прибирам се». «Странно. Пътят не е от тук» той я е хвана за ръката я завъртя. Поречното корито ще ти отнеме два пъти повече време. Аз пък искам да се разхождам по-дълго, каза Лаура. Имам цял следобед да убия. Тогава нека да се огледаме за някой клиент на място на мисис Рид. Хоуп ти е разказала, нали? Направо дотърча при мен. Бих искала да си беше гледала работата. А аз бих искал да видя физиономията на мисис Рид. Какво и каза? Хоуп не е чула добре всичко неща, които не ми се ще да повтарям. Пусни ме сега. Наистина трябва да се връщам при Адам. Ти току-що каза, че следобедът ти е свободен. Излагах. Доволен ли си сега? Не и докато продължаваш да се промъкваш като крадец по задните улици. Не е вярно. Напротив. Видяхте. Кръшкачите имат едно такова гузничко изражение. Ти беше съвършената кръшкачка. Лека усмивка прогони в миг на мръщеността по лицето на Лаура. Ти винаги ли си така забавен? Представям си, че семейството ти непрестанно се е мъчело да те накара да бъдеш сериозен. Хен изглеждаше сепнат. Моето семейство никога не е получавало това, което иска. А и не би знаело какво да прави с него в противен случай. Звучи ужасно. Ние не сме много приятно семейство. Сега аз и ти се връщаме обратно, откъдето си дошла. Все още има хора в Сикамор, в Лец, които не познавам – и аз разчитам на теб да ме представиш. Лаура се дръпна назад като опарена. Не искам да се връщам. А трябва и да поговорим как да ти намерим работа, така че да можеш да се махнеш от този каньон. Лаура заби пети в земята. Защо си толкова решен да ме измъкнеш от каньона? Защото не искам да тичам на всеки пет минути да проверявам дали си добре. Ако си в града, ще си пред очите на всички. Освен това, не смятам, че блекторнови ще те безпокоят тук. Хайде да тръгваме. Няма. Хеня гледаше, сякаш имаше малко дете пред себе си. Тя мразеше това му изражение. Караше я да се чувства безмозъчна глупачка. Трябва да спреш да отбягваш хората. Ако не заради тебе, то поне заради Адам. Верният му усет я шокира. Беше си повтаряла, че не се крие от хората, а че просто избягва неудобните ситуации. Измъкването от града, през някогашната река, винаги бе оставило горчив привкус в устата й. Това, че Хен го изтъкна, неимоверно засили горчивината. Срамуваш ли се от себе си, или сина си? Никога. И аз така си мислех, но ти позволяваш на страховете ти да те подтикват да се държиш, сякаш се срамуваш. Откъде на къде ще ми казваш какво да правя? Знам. Аз съм грозен обиец, но не съм толкова покварен и зъл, че да не разбирам от гордост. Оцеляла си като си се изолирала. Но ти си силна и смела. Не е необходимо да се криеш повече. Искам да се качиш на този тротуар и да заговориш всяка жена, която срещнеш. Също така искам да минеш по край всичките кръчми до една и да предизвикаш всеки мъж да направи неприлична забележка. Правила съм го толкова много пъти, че накрая се уморих. Нищо не се промени. Не трябва да се отказваш. Спри да се прокрадваш в града на зазоряване. Не се прокрадвам. Да се прокрадваш през алейте, да се спотайваш по задните улички и да се скатаваш в каньона си. Аз не се крия, защото ме е страх. Крия се, защото ми е омръзнало да си удрям главата в непробиваема стена. Трябва всеки Божий ден да им показваш, че си по-силна от тях и поне толкова добра. И да им показваш, че го вярваш. Опитвах се. И сега смяташ да се предадеш. И да ги оставиш да си мислят, че ти си курва. А Адам, Копеле... Лаура го зашлеви. Преди някой от тях да разбере какви става, ръката й свистя през въздуха и се стовари върху лицето му. Няма да позволя на никого да ме нарича така. Хен изглеждаше абсолютно невпечатлен, сякаш поне веднъж дневно някоя разярена жена му удреше плесница. Добре, хайде поема и сега по пътя, повтаряйки си същото нещо. Лаура беше толкова разгневена на него, а и на себе си, че се обърна и закрачи обратно по алеята. Чудесно, каза тя като стигна до главната улица. И какво ще правим сега? Ще се разходим по улицата, сякаш водим приятелски разговор и ще заговаряме всеки, когато срещнем. Ако не го познавам, ти ни представяш един на друг и ми казваш понещичко за него. Как мога да се държа приятелски, когато съм достатъчно бясна, че да те ударя? Преструвай се. И двамата ни бива в тая област. Лаура тръгна с такава скорост, че едва не тичаше. И по-бавно, с тая стъпка ще профучаваш по край хората, преди да разберат кой минава. Лаура се обърна и се върна до мястото, където стоеше той. Някакви други инструкции. Усмихни се. Помочи се да изглеждаш, сякаш си прекарваш добре. Дай на хората малък шанс и те ще ти отвърнат със същото. Така започна най-дългата разходка в живота на Лаура. Сикамор не беше повече от 200 ярда от край до край, но сега те и се сториха 200 мили. Тя долавеше звука от дървения тротуар под краката си, положението на слънцето, спокойствието на утрото. Никога не беше забелязвала колко западнал изглежда Сикаморфлец. камор флец. Дори сградите имаха в горещината безцветен и занемарен вид. Първата среща беше много мъчителна. Когато приключи, Лаура изпитваше желание да удари Хен отново. Втората обаче беше по-лесна. Третата дори още повече. Това, че вървеше редом с шерифа, беше от голяма полза. Той съвсем непринудено привличаше вниманието на хората. Не би могло да бъде друго яче. Когато един висок, чудесно изглеждащ мъж се движеше по улицата, сякаш я притежаваше, хората естествено се впечатляваха. Лаура не можеше да не се и възхити на спокойствието му. Тя можеше да игнорира хората. Хен можеше да ги накара да се почувстват невидими. Най-много я заинтригува обаче начинът, по който жените оглеждаха Хен, после нея. С животински блясък в очите. Доста от тях си позволиха да разходят поглед по части от тялото му, далеч от красивото му лице и широките му рамене. Това очевидно внимание само потвърди това, което Лаура вече знаеше. Той беше опасно привлекателен мъж. Още по-изненадващи бяха искриците на завист, които съзираше в очите им. Очевидно беше, че няколко жени с удоволствие биха се възползвали от шанса да разменят мястото си с нейното. Това е Смая. Тя беше толкова заета да мисли за него като за типа човек, когато трябва да избягва на всяка цена, че не беше осъзнала, че би могло други жени да не са на същото мнение. Дори и жени, за които знаеше, че искат не повече от нея да се омъжат за професионален стрелец. Дали не виждаха в него нещо повече, което тя не можеше. Усещаше остро присъствието му. Въздухът сякаш бе зареден с неговата енергия. Когато докоснеше лакътя й, за да й помогне при някое препятствие, тялото й се напрягаше от прилива на адреналин. Дори сякаш крайчеца на роклята й се зареждаше с искри при случайното докосване до бутушите му. Тя се отмести леко, за да създаде някаква дистанция помежду им. Мислила си с каква работа можеш да се занимаваш? Въпросът на Хеня върна рязко в действителността. Вече обсъдихме това, отговори тя. Всъщност нямам нищо против да бъда перачка. Това ми дава време за мен и за Адам. Но и те задържа под угрозата на блекторнови. Защо толкова те е грижа какво ще се случи с мен и Адам? Да не се опитваш да ме накараш да те харесвам. Бих ли могъл? Как би могла една жена да не го харесва, когато той се държеше, сякаш тя е центърът на неговото съществуване. Хората я бяха отбягвали години наред, бяха унижавали нея и сина й. Хенни бе оказал повече внимание в сравнение с всяка друга жена в Сикамор Лец. Беше невероятно лесно да се изгуби ума по него напълно. Вероятно, но не за това са те наели. Моето задължение е да защитавам гражданите. На Сикамор Лец, а не от каньона. Не мога да стоя, и да гледам как оскърбяват една жена. Тук не е Вирджиния. Имаш нужда от друга работа. От навеждането над коритото сигурно те боли гърбът. Тя не можеше да го отрече. Колко нощи бе лежала, без да може да мигне заради болките в гърба и раменете. Хората те гледат от високо заради работата, която вършиш. Тя не е за теб. За Лаура бе невъзможно да не се спре и да не го погледне право в очите. Никой никога не й беше казвал, че тя е прекалено добра в някоя област. Точно обратното. Не можеше да повярва, че Хен наистина мисли това, което каза. Вероятно се опитваше да я накара да се почувства по-добре след пререканието и с Естел Рид. Тя оценяваше жеста му, но Естел не представляваше проблем за нея. Проблемът се криеше в Хен, че бета и грижовен към нея, когато тя не вярваше, че отношението му е искрено. Колкото и да се опитваше да си остане разумна, не можеше да спре да се надява, че той вярва това, което и каза. Добро утро, мисис Блекторн. Сепната от неподправената топлина в поздрава, Лаура се обърна и видя Миранда Трескот да се приближава. Тя и Лели и тък му бяха излезли от бакалницата. Добро утро, шерифе, каза Миранда, усмихвайки се топло и на Хен. Не си спомням да съм виждала някога някой от вас толкова рано из града. Трудно ми е да намирам време да се откъсвам от работата си. Промълви смутено Лаура. Това е най-подходящото време да си свършиш задачите. Леле Руд винаги ни измъква навън, преди да е станало твърде горещо. А в каньона е винаги хладно. Лаура се съмняваше, че някой се интересува от каньона, но тя просто не знаеше какво друго да каже. Във вторник ще се събираме на чай, каза Миранда на Лаура. Ще се радваме да те видим между нас. Лаура онемя от изумление. От години не я бяха канили никъде и никога с такава очевидна искреност. Не зная. Не отказвай веднага. Няма да е нищо официално, просто ще се съберем приятелки. Не мога да оставя Адам сам. Аз ще го взема, предложи Хен. Време му е за следващия урок поезда. Лаура размисли върху дрехите си. Нямаше нищо подходящо за парти. Може да го наричаха пиене на чай, но си беше истинско парти. Ами ръцете й бяха загрубели и изпръхнали, а тя нямаше ръкавици, за да ги скрие. Има много работа. Не знам дали ще ми остане време. Не можеше да отиде. Щеше да се чувства неудобно, а щеше да накара и всички други да се чувстват неловко. Нямаше да знае какво да каже. Щеше да се чувства неудобно. Опитай, настоя Миранда. Миранда, скъпа, ако тя не смята, че може да дойде, не е хубаво да я притискаш така. Лицето на мисис Нортън беше напълно безизразно. Съжалявам, но аз съм отскоро в града и няма никой на моята възраст, с когото да си говоря. Трябва да си призная, че ще се чувствам малко неловко, каза Лаура, решавайки, че истината ще е най-полезна всички. Нямам нищо подходящо, което да облека. Освен това, не мога да си представя, че вашите приятели ще искат да пият чай с жената, която им пере дрехите. Това няма абсолютно никакво значение. Благодаря, но съм убедена, че ще има. До този момент никога не беше усещала да я приемат положително, с изключение на Миси Суърти. Съжаляваше, че не може да се възползва и да приеме поканата. Може би ще се чувстваме по-спокойно, ако сме само ние трите, предложи Мисис Нортън. Лаура се почувства като парализирана. Това не можеше да се случва на нея. Не можеше да стои на улицата посред бял ден и да я канят на гости у жената на банкера. Навярно е така. Лаура и мисис Нортън се взираха една в друга, очевидно не знаеки какво да направят по-нататък. Ситуацията се бе развила далеч извън очакванията им. Тогава ще те очакваме в четвъртък, следващата седмица, каза Миранда с искрено удоволствие. Лаура усети думите на отказ да напират на устните й долови обаче и лекото напрежение в мъжествената фигура до нея, припомни си как и отправи предизвикателство да покаже на всички, че не е изгубила самоуважение. Щеше да е по-лесно да отхвърли поканата, да си остане скрита в каньона, но тя знаеше, че вече е време да излезе оттам. Трябваше. Заради Адам. И заради нея. Нея интересуваше особено дали ще пие чай с мисис Нортън или не. Важното беше, че другата жена я считаше достатъчно приемлива, за да я покани. Това караше Лаура да се чувства добре, а и липсваше много дълго време. Благодаря. Приемам с удоволствие. Не се притеснявай да се обличаш официално, каза Миранда. Обещавам, че няма да има никой друг, освен мен и Леля. Не мога да повярвам, че се оставих да ме оговори да отида от тях, каза Лаура, след като мисис Нортън и племенницата й заминаха. Трябваше да си го сторила отдавна. Отвърна Хен. Лаура искаше да спори с него, да се защити, но вече наближаваха района на кръчмите. Вниманието й бе отвлечено от мъжете, които се бяха разположили навън. Хората, които се събираха тук, се различаваха съществено от онези в другия край на града. Време е да спреш да позволяваш на хората да мислят, че с нещо по-добри от теб. Никога не съм го позволявала, каза Лаура. Но погледът и нервно обхождаше групичката мъже тъкмо пред тях. Но както изтъкна сам, никой не си прави труда да кани перачката. Един от мъжете отстъпи крачка назад, за да им даде път. «Добро утро, госпожо Блекторн!» «Добро утро!» – отвърна Лаура, борейки се с всички сили да запази самообладание. «Здрасти, шерифе!» Сценката се повтори и пред следващите две кръчми. «Знам какво ще кажеш!» – каза Лаура, обръщайки се към Хен, когато стигнаха края на улицата и се отправиха към каньона. Но това никога не ми се е случвало преди. Всичките тези мъже обикновено ми казваха съвсем различни неща. Забрави ги. Утре се връщаш по същия път и очакваш точно същото отношение като тази сутрин. Но, казваш им добро утро и аз ти гарантирам, че и те ще ти кажат добро утро. И нищо повече. Лаура започна да спори но кракът ти се подхлъзна по каменистата почва и тя се облегна на Хен. Всички мисли и аргументи се изпариха от главата й. Изправи се бързо и се отдръпна като ожилена от него. Надяваше се, че не е забелязал изчервяването й. Усещаше как плъмти лицето й. Съвсем ненадейно, тя се почувства невероятно уязвима. Впери поглед пред себе си и ускори крачка. Докато бяха в града, беше изцяло заангажирана да мисли как ще се справи с всяко следващо препятствие, но сега градът бе зад гърба и безопасността на каньона бе поне стотина ярда нататък и тя бе сама с Хен. Физическото му присъствие я смущаваше неописуемо. Дори сигурно щеше да се чувства потисната, ако не беше зашеметена от това, което беше направил. Не само я беше наложил на града, но беше я принудил да се погледне в друга светлина. Беше отказал да позволи на когото и да е било, включително и на самата Лаура, да се отнасят към нея по друг начин, освен като равна на всички. И беше прокарал линията си. За една 15-минутна разходка през града, той беше постигнал повече, отколкото тя за 7 години. Защо? Този въпрос не желаеше да бъде отпратен лесно. Той едва ли би могъл да я счита за равна, не и мъж, който е израснал в плантация на юг и чието бело беше изработено от по-качествена тъкън, дори в сравнение с това на най-богатите от града. Очевидно беше, че е израснал с навика да е отговорен, да управлява. Той вероятно не го осъзнаваше и навярно би го отрекал, ако му го кажеха, но явно беше, че е роден в семейство от по-висша класа. Какво би могъл да намери в нея? дъщерята на странстващ миньор, вдовицата на крадец, спипан на местопрестъплението, майката на 6 годишно момче, което да задържи интереса, но за повече от няколко седмици. За щастие, преди да успее да се отдаде изцяло на самоистезания, те достигнаха редицата чинари, обрамчващи мястото, където водите на потока биваха поглъщани от пустинния пясък. Тя се обърна към Хен и протегна ръка. Благодаря за стореното днес. По едно време бях много едосана, но сега съм ти благодарна. Хен взе ръката и в своята и тръгна напред. Лаура не помръдна. Ще дойда с теб. Искам да видя как Адам се оправя с Санди. Обзеха я съвсем други чувства, които бяха в пряк конфликт с личното й отношение към Хен. Бих предпочела да се разделим тук, каза тя. Защо? попита Хен, а очите му я проучваха изпитателно. Казвала съм ти вече. Не искам да имаш нищо общо с Адам. Глава 9. Лаура се отдръпна стреснато назад, пред неприкрития гняв, който се разгоря в очите на Хен. Вече не можеше да ги опише като студени или безизразни. Почувства се като опърлена от яростта им. Ако беше имала някакви съмнения относно благородническия му происход, те се разсеяха сега на мига. «Ще имаш ли нещо против да обясниш това?» каза Хен, седва овладяна ярост. Лаура бързо се съвзе. След всичко, което той беше направил за нея, тя съжаляваше, че се налага да бъде толкова директна, но бъдещето на Адам беше по-важно от наранените чувства на Хен. Не искам Адам да започне да зависи от теб. Не знам защо си дошъл тук, но не смятам, че ще се задържиш. Изпрах дрехите ти. Чухте как говориш, видях как действаш. Никога няма да станеш част от това общество. До година ще си заминал. Тогава Адам ще трябва да започне да изгражда на ново живота си, но вече без теб. Лаура не харесваше начина, по който Хен я гледаше. Изведнъж си спомни изражение на втория си баща, когато биеше нея и майка й, докато оталожеше беса в себе си. А Хен беше прибил Деймиан. Жестоко, системно и методично. Би могъл да спреш да ме гледаш, сякаш искаш да ми извиеш врата. Казах ти да стоиш далеч от нас още първия ден. Следващият път, когато се появи, ти казах, че не обичам професионалните стрелци и че не те искам наоколо. Въпреки това, ти пак дойде. Е, не можеш да продължаваш така да пренебрегваш желанията на хората и от време на време да не ти натрият носа. Да кажеш, че не съм достойна компания за сина, ти едва ли може да се нарече просто натриване на носа. Предполагам, че е така, но и да убиваш хора също е доста сериозно. Аз не убивам хора каза Хен. Не съм застрелял никого, преди той да се е опитал да ме убие пръв. Навярно си имаш основания за това, което си правил, но не това е най-важното. Мразя това, което причиняват оръжията и не искам мадам да се възхищава на хора, които умеят да ги използват. Понеже е малък, той е много възприемчив и податлив. Особено след като си го излагала за баща му. Обвинението му беше толкова неочаквано, че Лаура загуби самообладание. Винаги се беше страхувала някой да не открие какво е направила. Откъде знаеш? Приискай се да се ритне. С въпроса си на практика признаваше лъжата. Няма значение откъде знам. Важното е, че ти толкова се страхуваш да не би Адам да убие някого някой ден, че лъжеш относно миналото и относно бъдещето. Онова, което не разбираш, е, че непреодолимо го тласкаш към злокобната участ да бъде убит той самия. Не мисля, че имаме какво друго да си кажем повече. Аз мога да кажа още много. Изстреля Хен. Той я е хвана здраво, когато тя се опита да го загърби. Единственият проблем е, че не искаш да слушаш. Твоя работа си е, ако искаш да вършиш глупости, но не е честно спрямо момчето. Той заслужава да има шанс. И ако нямаш вяра в съвета на един обиец, а ти очевидно нямаш, защо не попиташ някоя от онези жени, с които ще пиеш чай? Господи. Дори Холп разсъждава по-трезво от теб. С тези последни думи Хен се обърна и си замина, като я остави сама. Отново, в този момент Лаура беше в плен на противоречиви чувства, но най-силното беше вина заради лъжата и пред Адам. Винаги се беше чувствала виновна. Фактът, че Хен бе узнал, вгорчи още по-силно съжалението й. Чувстваше се виновна също и заради начина, по който се бе отнесла с Хен, който винаги се бе държал любезно, и загрижено към нея, и Адам. В него се криеше много доброта. Тя вече не поставяше под съмнение това. Именно тази доброта беше направила невъзможно за нея да се придържа към решимостта и да няма нищо общо с него. Възпираше я е готовността му да убива, също и яростта е му. Когато беше разгневен, вторият и баща я биеше по същия начин, по който Хен бе набил Деймиан. Тя не можеше, нямаше да се подложи отново на такова отношение. Нито пък Адам нито пък щеше да живее с професионален стрелец. А рано или късно някой щеше да го убие. И тогава тя отново щеше да остане сама. Нямаше да позволи отново да бъде изоставена. Няма да разреши сърцето и мечтите и да бъдат разбити от един пистолетен изстрел. Трябваше да го отблъсне сега, преди тя и Адам да започнат да разчитат на него. Когато навлизаше в каньона, Лаура осъзна, че е пристъпила в опасна близост до възможността да бъде привлечена от Хен. Харесваше го. Налагаше се да си го признае. И как би могла да не го харесва? Всичко, което беше направил от първия миг, когато го видя, се бе оказало само за нейно добро. И за първи път от много години, тя се бе почувствала като желана жена. Беше забравила колко е красиво това усещане, как променяше цялостното възприемане на нещата от живота. Беше забравила, че то дава надежда. Прекрасно, но и толкова опасно нещо надежда. Тя се изкачваше бавно, без да забелязва нито резкия спад в температурата под чинарите, нито шумното придвижване на една мишка през изсъхналите листа, нито пък гърмящата змия, която се плъзна през тревата тук пред нея. Не забелязваше и многоцветните оттенъци на скалните отломъци наоколо, слънчевата пелена, която като паяжина се процеждаше измежду разлистените клони, жизнерадостното бълбукане на потока, който на подскоци се опитваше да преодолее големите каменни блокове, препречващи пътя му надолу. Тя мислеше единствено за Хен Рандолф. Беше най-привлекателният мъж, когато бе виждала. Дъхът и продължаваше да се спира в гърлото всеки път, когато го зърнеше. Сякаш беше изпратен да я измъчва, демонстрирайки неща, които не можеше да има. Физическата му привлекателност беше като въже, с което я придърпваше към себе си против волята й, като вятър по пътя й, отнасящ там, където тя не искаше да отиде. Когато я докоснеше, можеше да забрави всичко, освен, че е човек на бързия револвер. От него се излъчваше усещане за компетентност, кое? То бе чудно успокояващо. Когато беше с него, тя имаше чувството, че той може да се справи с всичко, да реши всеки проблем, да отговори на всеки въпрос. Товарът, който бе носила в продължение на толкова години, в негово присъствие сякаш олекваше. Беше безсмислено обаче да размишлява върху нещата, които харесваше у него. Не беше типът човек, който да се заседи в Сикамор в Лец. Беше привлякла интереса му за момент и то не много силно при това. Сякаш му беше по-интересно да научи Адам да язди и да използва пистолет. Лаура стигна до къщата си, но Адам не отговори на повикването й. Надяваше се да е на поляната с Санди. Беше му забранила строго да ходи сам в града, тръгна нагоре по пътеката. Не разбираше защо Хен смята, че Адам трябва да се научи да стреля сега. Би могъл да овладее оръжието, когато стане младеж. Не искаше момчето да расте с убеждението, че пистолетът е начин за изход от положението. Точно така бе възпитаван Карлин и накрая това го бе убило. Неволно стресна една катеричка, която си търсеше храна. Тя се втурна на върха на една скала и записука гневно срещу нарушението на спокойствието й. Лаура се изсмя. Ако само можеше тя и Адам да останат в този каньон завинаги, нямаше да се налага да се тревожат за оръжия или за това, как ще ги приемат в обществото, нито пък, че ще бъдат изоставени от хора, които обичат. Но даже и докато размишляваше колко спокоен би бил животът им, тя знаеше, че няма да задържи Адам тук, дори и да можеше. Той заслужаваше шанса да опознае света. Що се отнася до нея, тя се бе оттеглила тук като начин за самозащита. Никога не се бе питала, дали иска да остане тук, а ако Хени предложеше да замине. Лаура се разгневи на себе си заради тази непозволена мисъл. Нямаше да си губи времето да мъдрува над отговора на този опасен въпрос. Никога нямаше да се случи. Те двамата нямаха нищо общо. Наближи поляната и видя Адам и Санди. Нещата не вървяха така добре, както с Хен, въпреки, че Адам очевидно се опитваше да прави всичко, което Хен му бе показал. Адам наведе коня до майка си. Не ми позволява да го яхна. Може би трябва да почакаш известно време. Каза Лаура, обезпокоена от представата за Адам, кацнал на гърба на огромното животно. Искам да покажа на шерифа колко добре мога да се справям. Адам заведе Санди до една скала. Дръж го, докато се кача. Лаура хвана оглавника. главника. Ще е по-лесно, ако си по-голям. Аз не съм бебе. Шерифът каза, че мога да яздя сам. Шерифът не знае всичко, тросна се Лаура. За конете знае всичко. Адам изглеждаше малко неуверен в себе си, докато се качваше на гърба на Санди, но все пак успя. Лаура беше горда от смелостта и решимостта на сина си, но не беше доволна от авторитета на Хен над момчето. Трябва да имаш седло, каза Лаура когато Адам сграбчи гривата на Санди в ръцете си. Шерифът обеща, че ще ми намери, но каза, че всяко момче трябва да може да язди на оседлани конете. Посни го сега. Не можеш да яздиш Санди сам. Шерифът каза, че всичко, което трябва да правя, е да го направлявам с коленете си. Може би това ще е възможно, когато станеш по-голям, но не и сега. Шерифът каза, че не ме интересува какво е казал, избухна Лаура. Не позволявам да яздиш без седло и узди, но аз искам да му покажа какво мога. Той каза, че ще дойде да ме види много скоро. Трябваше да му кажа веднага. Не беше честно да отлага. Освен това, колкото по-рано узнаеше, толкова по-скоро щеше да се примири и нещата щяха да се върнат към нормалния им ритъм. Той няма да се върне. Каза, че ще дойде. Обеща ми. Той каза. Аз му забраних да идва. Адам се взря в майка си с невярващ поглед. Защо? Това беше изтерзано и обидено стенание, вопъл на протест от страна на едно малко момче, което се нуждаеше отчаяно от това, което Хен му даваше. Той не е добър човек. Той не е вярно, извика Адам. Добър е. Добър е. Той е професионален стрелец, каза Лаура на сина си. Той убива хора. Не ме интересува изплака Адам, разтърсвайки буйно глава. Беше затворил плътно очи, тъй като въгълчетата им започваха да се събират сълзи. Не искам да дружиш с хора от този тип, каза Лаура. Не искам да останеш с убеждението, че оръжията са начин да. Не ме интересуват оръжията, извика Адам. Аз го харесвах. Ти нямаше никакво право да го пропъждаш. Адам пусна гривата на Санди и се плъзна надолу. Не беше елегантно приземяване, но все пак се задържа на краката си. Той се затича, препъвайки се надолу по пътеката. Ще отида да му кажа, че го харесвам. Адам Блекторн веднага се върни тука. Извика Лаура, но Адам не намали скорост. Лаура пусна главника на Санди и се спусна след сина си, но нямаше никаква надежда, че ще го настигне. Макар и само на шест, той беше силен и бърз. Адам, върни се! Извика отново тя, без да очаква наистина, че ще й се подчини. Спря да тича. Стоеше там, поемайки въздух на пресекулки, хапейки кокалчетата на здраво стиснатите си умруци и гледаше как синът изчезва зад завоя на каньона. Беше изгубила сина си. Трябваше да си го върне. Адам беше всичко, което имаше. Без него нямаше за какво да живее на този свят. За свой ужас Лаура се улови, че мисли за Хен. Как бе възможно да позволи на мъж, който застъпваше всичко, което тя мразеше, да спечели чувствата й? А той тък му това бе направил. Даже когато казваше на Адам, че Хен не е добър, нещо в нея се надигна, за да отрече собствените й думи. По същия начин се бе държала и с Карлин. Тогава беше само едно глупаво момиче, отчаяно копнещо да се отърве от бруталността на втория си баща. Но би трябвало да прояви достатъчно здравомислие. И да осъзнае, че дивото изражение в очите му, пренебрежението му към законността, безразсъдността му, готовността му да бъде воден от емоциите си, а не от здравия разум, ще го превърнат в ужасен съпруг. Е, но не беше проявила здравомислие. Беше виждала само очарованието да бъде с мъж, който не се страхува от нищо, който заплашваше, че ще убие втория и баща. Ако я е докосне само веднъж още, мъж готов да избяга с нея и никога да не се обърне назад. Изглежда, че проявяваше същата липса на трезва преценка и спрямо Хен. Трябваше да намери начин да се махне от Сикаморфлец. Адам не беше достатъчно силен, за да е защитен срещу очарованието на Хен, нито пък тя. Единственият сигурен начин бе да не го вижда никога отново. Но тя нямаше къде да отиде, нито пък с какво можеше единствено да остане и да се изправи лице в лице с проблемите си. Седмица по-късно Хен беше все още толкова бесен, че хората пресичаха улицата на другата страна, за да отбягнат заплашителния му поглед. Хоуп беше неестествено тиха по време на съвместните им вечери. Джорди беше потиснат и унил. След като приключи обяда си в пълна тишина, Хен реши, че се нуждае да остане насаме с мислите си за известно време. Никога не беше ставал център на внимание, но отвратителното му настроение привличаше интереса на по-любопитните. Нямаше намерение да обяснява на никого причините за раздразнението си, но усещането, че започва да става източник на подозрения и клюки, разваляше още повече настроението му. Ще отида да пояздя, каза той на Холп. Джорди може да довърши обяда ми. Холп блокира ръката на Джорди когато той се пресегна за чинията на Хен. Той яде прекалено много, рече тя. Не е вярно, възкликна Джорди възмутено. Пак посегна към чинията и отново пропусна. Просто наваксва за годините, когато не се е дохранвал, обясни Хен. Трябва ли да го направи само за един месец? Намек за усмивка се появи въгълчетата на устата му. Малките момчета обикновено са такива, Джорди грабна чинията със стремително движение, което свари Холп неподготвена. Искрицата добро настроение охено гасна. Децата му напомниха за Адам. Обърна гръб на Холп, за да не забележи тя как се вкамениха чертите му. «Пак ли ще ходиш да търсиш кръцците на добитък?» – попита го Холп. «Да!» – на Питър Колинс пак са му изчезнали животни. Тогава трябва да се насочиш към сия Че какво мога да намеря сред блатата? Ако търсиш конекратци, значи търсиш блекторнови. Цяла тумба от тях обитават онова място. Хен грабна шапката си и се насочи към конюшнята през почти празните улици. Очевидно никой не обядваше толкова бързо като него. Хен не знаеше защо мнението на Лаура за него го измъчваше така. Хората не го одобряваха през целия му живот, включително и семейството му. Господи, Джефи досега не можеше да му каже дори една любезна дума, но това не го безпокоеше. С Монти се караха толкова често, колкото разговаряха. Дори Роуз смяташе, че животът му е бъркотия и му го каза. Добро утро, шерифе! Хен излезе рязко от унесените си спомени и отвърна на двете дами, излизащи от хлебарницата на Естел Рит. Явно не всеки обядваше по това време. Една от тях се усмихна и се закикоти нервно. Хен отмина бързо. Можеше да познае разгонена жена от стотина ярда. Не търсеше постоянни връзки, особено пък от този род. Тогава защо го болеше от мнението на Лаура? Защо го откъсваше от Адам? Не го беше особено грижа за хората нито преди, нито сега, но изпитваше топли чувства към децата. Той знаеше колко много се нуждаеше това момче от вниманието и одобрението на един мъж. Беше прекарал по-голямата част от юношеството си в търсене на мъж, когато да уважава, когато би могъл да следва в примера му. Не беше намерил. Може би това беше причината да се превърне в аутсайдер с неконтролируеми настроения. Ако Адам не намереше някого, той би могъл да свърши по същия начин. Хен не искаше това. Живот като неговия си вземаше своето. Не може очите ти да са широко отворени и невинни едновременно – не можеш да търсиш доброто у хората, да ги обичаш, да разчиташ на тях, да пускаш корени. Той трябваше да е недоверчив към всеки го, да се държи на страна, да не се застоява. Ранни обиколки, а? Попита Скот Елгин, когато Хен наближи кръчмата му. Искам да видя дали мога да науча какво се случва с кравите на Питър. Холп ме посъветва да съм тръгнал към сия лош. Приятната усмивка на Елгин се стопи, Блекторнови считат това място за тяхна лична собственост. Според Холп, именно за това трябва да проуча този район. Знам, че си добър с пистолета, но се пази. Имаме нужда от шериф като тебе. Не бих искал да идвам на погребението ти. Ще го имам предвид, каза Хен на тръгване. Никога не ми е харесвала идеята да се установя шест стъпки под земята. Ако хората от Сикамор в Лец го ценяха заради уменията му с оръжията, то защо Лаура не можеше? Какво право имаше тя да издава присъди за това, което правеше или как живееше живота си? Не си ли даваше сметка? Не можеше ли да оцени, че ако не беше той, готов да използва пистолета и умруците си, тя щеше да е загубила сина си. Тя осъзнаваше това. Беше му го казала, но въпреки това не го одобряваше. Това правеше нещата още по-безнадежни. Тя виждаше доброто, и все пак го отхвърляше категорично като човек. Изведи Бримстоун, каза Хен на Джес Маккафърти, конярчето в конюшнята на Чък Уилсън. Това беше постоянна шега помежду им. Никой не смееше да доближи Бримстоун. Изведи си го сам, ако ти трябва, отвърна Джес. Не съм пипвал този кон, откакто си дошъл, и не смятам да започвам точно сега. До сега вие двамата трябваше да сте станали най-добрите приятели. Подсмихна се Хен, като взе седлото си и се запъти към мястото, където Бримстоун дъвчеше блатна трева. «Искаш да кажеш той и дяволът», каза Джес. «Не разбирам как те допуска до себе си, след като едва не избива всичко живо наоколо». «Може би аз съм дяволът», Хен постави одеялото. После седлото на гърба на Бримстоун. Животното ритна с задния си крак. Силен удар по задницата му го накара да се поокроти само за да се опита да охапе Хен след това. Не виждам заради какво го търпиш, почуди се Джес. Защото е най-добрият кон, който съм яздил. И най-долният. И това също. Хен изведе Бримстоун навън и го яхна. Когато съм там в пустинята, не ме интересува дали конят е хубав, а дали може да ме върне жив и здрав там, откъдето съм тръгнал. Мъжът винаги трябва да е готов да посрещне опасността да знае какво да търси, какво да избягва, кога да отстъпи. Това беше нещо, за което Лаура не знаеше нищо. Не беше същото за жените. Въпреки, че бе изкарала тежки времена, това, че е жена и предлагаше вид защита, каквато мъжете нямаха. От мъжете се очакваше да следват друга линия на поведение. Това беше нещо, на което Лаура не можеше да научи Адам. Нямаше значение дали е съгласна или не. Мъжете го очакваха. Жените също. Понякога те бяха по-лошите. Един мъж би могъл да прости на друг слабостта. Една жена никога. Може би защото те бяха толкова уязвими, се нуждаеха от силен мъж да ги закриля. Може би защото, макар и по-слаби физически, те бяха по-силни емоционално от повечето мъже. Той само знаеше, че понякога те можеха да бъдат непоносимо взискателни към един мъж, както Лаура, а тя дори не го съзнаваше след около половин миля Хен премина пояса от реки, заобикалящ си камор в лец и навлезе в пустинята. Пред него се простираха храсталаци, високи само няколко стъпки, които скоро отстъпваха място на безкрайни кактусови полета. След още няколко мили, релефът се спускаше към Сиенеглош област, усеяна с канадски тополи и малки езерца. На около 70 мили планинските хълмове, образуваха причудлива нащърбена линия по хоризонта. Хен подкара Бримстоун в лек галоп. Бързаше. Не, беше просто раздразнителен и конят изглежда долавеше настроението му. Той направи няколко опита да ухапе Хен, нещо, което правеше рядко, след като го яхнеха. «Престани», каза Хен. «Винаги мога да измисля нещо по-злобно от теб». Очевидно, конят си спомни поне един от въпросните примери, и възприе наложеното му темпо. Въпреки коварния нрав на животното, Хен никога не бе обмислял възможността да си купи друг кон. Когато дойдеше време да си заминава, едва ли би могъл да си намери по-добър компаньон от него. Хен винаги бе знаел, че си каморфлец е само временна спирка. Лаура беше права. Нито тя, нито Адам можеха да разчитат на него. Щеше да е там само докато нещо друго не го завлечеше нататък, докато празнотата в душата му не станеше непоносима и не го тласнеше в нова посока. Бягаше от всичко към нищо. Беше ти път човек, какъвто не искаше Адам да стане. Беше чувал веднъж, че жените са цивилизаторите на човечеството. Не знаеше много за това, но те определено имаха навика да пускат корени и да се придържат към себеподобните си. Ако видиш някъде жена, бъди сигурен, че има и други наоколо. Жените мразеха да се преместват, а не обичаха и другите хора да го правят. В природата им беше да се придържат към нещо за постоянно хора, земя, градове, с очакването това да продължи цял живот. Им разиха промените почти толкова много, колкото и преселването. Сближаването с Адам и Лаура нямаше да е толкова неприемливо, ако той беше от уседналия тип хора. Щеше да му хареса да гледа Адам как расте. Баща му може и да е бил некадърен нехрани майко, но той беше добро момче. И се нуждаеше от известно направляване и добър пример. Не, че Лаура му влияеше лошо. Тя просто не разбираше мъжете. Беше си навила на пръста, че те можеха да я гледат единствено с похотливи намерения. Не разбираше, че никой мъж не би могъл да остане безразличен към нея. Той предполагаше, че е имало някои мъже в града, готови да се задумят и да станат като баща на Адам, но Лаура не бе им дала шанса да изявят готовността си тя беше много привлекателна. Никой пълноценен мъж не би могъл да я погледне, без да си помисли неща, които би се засрамил да каже. Също като него, а той в течение на години се беше учил да гледа на жените, без да изпитва нещо. Даже и с насинено и натъртено лице, той я намираше привлекателна. А сега, когато белезите практически отминаваха, той я намираше направо смущаващо красива. Чудеше се какво ли би казала тя, ако и признаеше, че бе сънувал тях двамата, вероятно щеше да се шокира толкова, колкото и той. Не беше привикнал на такива сънища. Приличаха на тези на Монти преди да се ожени. Дори мисълта за тях караха тялото му да се напряга. Следи от добитък. Хен рязко спря Бримстоун. Скочи долу и застана на колене, за да проучи следите. Половин дози на животни бяха минали по този път, а също и два подковани коня, придружаващи кравите от камранчото на Питер Колинс. Той се метна на коня и тръгна по следите. Кой си въобразяваше Лаура, че ще научи Адам как да бъде фермер, да проследява собствения си откраднат добитък, да отстоява собствеността си срещу Блекторно Блекторнови можеха да го научат, но тя не искаше да чуе за тях. Той също би могъл да го научи но тя не искаше да чуе и за него. Тя не харесваше това, което той беше. И защо да го харесва? Самият той не се харесваше. Нито сега, нито преди. Ето защо беше в непрекъснато движение. Той бягаше от себе си. Мисълта го разстрои толкова силно, че едва не пропусна пътеката между мескитовите храсти. Скочи на земята и запроучва прохода към пустинята. Беше се натъкнал на мястото на действие на голяма активност на крави и коне. Разпръсна пясъка и чакала от една малка купчинка и откри останките от неотдавнашен огън. Някой беше жигосвал добитък тука. Или по-скоро беше подправил белезите със своето си клеймо. Това беше доказателство за престъпна дейност. Сега трябваше да открия кой я е упражнява. Но когато Хен се метна отново на коня и го обърна към вкъщи, той не мислеше за крътците и жертвите им. Мислеше за Лаура Блекторн. По един или друг начин, той щеше да й докаже, че е нещо повече от майстор на бързата стрелба. Същевременно би могъл да го докаже и на себе си. Глава 10. Какво откри? Обърна се Оли Рейган към Хен, който, прибирайки се в града, се беше отбил франчото им. Открих жигосан добитък. Знаех си. Открих също така и следи от. Какво? Изненадан възкликна Рейган. Не можеш просто така да прежалиш кравите си и да забравиш за тях. Ако и ние с Монти бяхме сторили същото, нямаше да има нито една дългорога крава в областта, когато Джордж и Джеф се върнаха от войната. Двамата влязоха в къщата и Оли му подаде чаша кафе. И какво предлагаш да направя? Погледна го Оли с блестящи от гняв очи. Първото нещо, което трябва да направите с Питър – е да съберете всички фермери, да разберете кои имат най-големи неприятности и къде кръците се появяват най-често. После да разпределите работниците си по двойки и да ги пратите да патрулират. Ако всички си помагате и обменяте информация, с половината от хората си ще можете да покриете целия район. Трябва също така да почистите кладенците и да държите животните си под око. Това няма да спре всички кръдци. Пророни Оли, на когото явно думите на Хен не му се понравиха. Няма, но поне ще спре онези, които не са решили на всяка цена да си струшат вратовете. Рано или късно аз ще ги хвана. Не зная колко още ще издържа на такива загуби. Няма да е дълго, ако продължаваш да играеш на карти с Оня Оли кипна. Не ме очи какво да правя с парите си. Аз нищо не те уча. Отвърна Хен и остави чашата на масата. Парите са си твои, кравите също. Все пак на твое място тази вечер бих отишъл да се видя с Питър. Искам само да ме уведомиш какво си решил. Хен не знаеше дали оли ще се вслуша в съвета му. Той по-скоро имаше вид на опък човек, който би отхвърлил и най-добрия съвет само и само да докаже, че може да го направи. А това беше добре. Питър щеше да се убеди, че съвсем точно следва всичко. Лаура не беше виждала Хен от 10 дни. Този факт обаче не само, че не я успокояваше, а дори си даде сметка, че мисли за него все повече и повече. Накъдето и да се обърнеше, все нещо й напомняше за него. Същото беше и с Адам. Детето не можеше да забрави онзи дълъг слънчев следобед на ливадата. Случилото се оставаше между нея и сина й и се превръщаше в пропаст, която с всеки изминат ден се задълбочаваше. Адам продължаваше да изпълнява ежедневните си задължения но повече от времето си прекарваше със своя кон. Същевременно всичко, което чуеше от Хен, приемаше за безусловна истина и колкото повече напредваше в ездата, толкова повече се възмущаваше от факта, че майка му отблъсква Хен. Лаура вдигна поглед от коритото с прането и видя, че Адам се задава от към каньона. По начина по който се движеше, тя усети, че се връща от града. Държеше главата си изправена и в стойката му имаше нещо енергично и предизвикателно сякаш се беше приготвил за къвга. Лаура се опита да отхвърли чувството за поражение и да го замени с омраза, насочена към Хен. Вината за всичко беше негова. Адам не и се беше противопоставил до момента, в който той се беше появил с неговите приказки за пистолети, за независимост от жените и за момчета, които трябвало да се учат как да се превърнат в мъже. Ето, че сега Хен беше изчезнал, и я беше оставил сама да си бие главата с резултатите от неговите поучения. Трябва ми вода, извика тя, преди още Адам да се беше приближил до нея. И ми трябват още дърва за огъня. Даваше си сметка колко изненадан е Адам, че не го попита къде е бил и не му се скара, че върши неща, които му беше забранила, но беше решила да намери друг начин, по който да стигне до сина си. С кого си игра днес? Попита го тя, докато той взе кофата и се запъти към реката. С Джорди Макгинис. Лаура прехапа устни. Джорди беше сираче, тъй като баща му беше убит при опит да присвои земята на свой съсед. Той вечно беше в конфликт с околните, най-вече поради това, че крадеше. Лаура предполагаше, че момчето го прави само колкото да преживява, но все пак то едва ли беше най-подходящият другар за Адам. Прехвърли през ума си, имената на останалите момчета и установи, че и сред тях не намира подходящ приятел за сина си. Те или не й харесваха, или родителите им не ги пускаха да играят с Адам. Няма ли друго момче, с което би искал да играеш? Обърна се тя към Адам, когато той се върна. Даниел Гин, но той харесва Шорти Бейкър, а аз не мога да го трая. Джорди си е намерил работа. Каза ми, че ако му помагам, ще ми плаща че кой би дал работа на Джорди. Погледна го Лаура. Шерифът. Отвърна той и сякаш запрати тази дума като към шик в лицето й. Хен Рандолф. Джорди чисти къщата му, мете канцеларията и шерифът му плаща. Дори го пуска да спи в къщата и му дава обяда си. Какви ги говориш? Шерифът никога не бил гладен. Холп казва, че той вече почти нищо не е дял. Нищо ли? и пускал Джорди да спи в къщата му, така ли? Джорди харесва шерифа. Казва, че това е най-добрият шериф, който някога се е раждал. Онзи ден разби носа на Шорти, тъй като Шорти каза, че шерифът се страхувал от Блекторн. Има ли си вземане даване, но аз не зная какво точно. Джорди не ми каза, а и Хоуп също не знае. Не знае. Автоматично го поправи Лаура, но Адам вече беше изчезнал, оставяйки я сама да се чуди дали пък не беше сбъркала в преценката си за Хен. Едно нещо беше да даде работа на Джорди Магинис и да го приоти в дома си, но това, че момчето го беше взело за полубок, това вече говореше за съвсем други качества. Същите, които бяха омагиосали и собствения и син. Хен хвърли поглед към яденето, което Холп беше сложила на бюрото му и разбра, че нещо не е наред. Откъде взе това? Попита той. От ресторанта, откъде другаде? Кой го е готвил? Новият готвач, предполагам. Защо? Джорди погледна яденето по-отблизо. Не изглежда най-най, каза той. Опита малко от соса, с който беше залято месото, и ополи очи от изненада. Но е страхотно. Знаех си аз, каза Хен. Грабна си шапката и изхвърча през вратата. Какво му става? Попита Холп. Телешкото е съвсем нормално. Мислех си, че ще му хареса. Не му обръщай внимание. Отвърна и Джорди с пълноста. Той си е такъв, когато нещо му влезе в главата. Има ли нещо друго за ядене? Попита Холп и погледна Джорди, който лапаше с вълчи апетит. Хен пресече улицата и се опъти право към ресторанта. Един поглед му беше достатъчен, за да разбере кой беше приготвил яденето. Ресторантът беше по-пълен от обикновено. Клиентите се хранеха с не по-малък ентусиазъм от Джорди. Хен си вежди. Чух, че сте имали нов готвач. Каза Хен, когато госпожа Уърти се появи с и в ръце. Страхотен е, грейна в усмивка тя. От закуска не успяваме да насмогнем с поръчките. Да не би да е един висок, мършав, грозен и трезвен. Слаб е и е доста висок, но не е грозен, а е хубавец. Като си помисля, с нещо ми напомня на теб гръм и мълния. Извика Хен и без да обръща внимание на удивения поглед на госпожа Уърти, нахълта в кухнята. Както и очакваше, видя Тайлър пред печката да сипва ядене в една купчина с чинии. Без дори да погледне смаяната физиономия на хора с Уърти, Хен се спусна към брат си. Какво по дяволите търсиш тук? Тайлър дори не го и погледна. Приятно ми е да те видя, братко. Благодаря ти, че дойде да ме поздравиш така сърдечно с добре дошъл. Няма смисъл да хабиш ироничния си гений с мен, извика Хен. Искам да знам какво правиш тук. Готвя, отвърна Тайлър, без да прекъсва работата си. Тези хора предлагаха работа и аз я приех. Знаеш, че не мога да понасям нито аз да се мъкна след тебе, нито ти да тичаш по мен. А какво те кара да мислиш, че съм дошъл тук заради теб? Този брат ли ти е? попита Арти. Да, и ще ти се наложи да си намериш друг готвач но той е най-добрият, който някога сме имали. Обади се госпожа Уърти, която тъкмо беше влязла в кухнята. Ще го задържим, дори ако се наложи да удвоим заплатата му. Не ми трябват повече пари, промърмори Тайлър. Свършваш с тия чинии, които са на печката и веднага изчезваш от тук. А според мен не е зле да сложите надпис пред кухнята, че входът за външни лица е забранен, каза Тайлър. Така работата ще върви по-гладко. Двамата уърти гледаха то единия, то другия брат. Откъде идваш? Попита Хен след кратко мълчание. От Ню Мексико. Търсех злато. Единственото нещо, което ти разбираш от злато, е как да храниш злато търсачи. А единственото нещо, което пък ти разбираш от шерифството, е как да зареждаш пистолет. Отвърна Тайлър с обичайната си невъзмутимост. Въпреки това, аз не нахълтах в канцеларията ти, за да ти кажа да се махнеш от града. Защо дойде? Попита Хен. И не ми казвай, че си чул за тая работа в Ню Мексико. Все така невъзмутим, Тайлър му хвърли поглед през Рамо. Чух, че всички блекторн се събират. Ако си започнал да се вслушваш хорските мълви, ще. Говори се, че ще се съберат в тюбак изглежда са наумили да се отърват от някакъв си шериф и да накажат града, който го е наел. Внезапно двамата съпрузи пребледняха като платно. «Само не ми казвай, че си бил целия път до тук, за да ме защитиш». Лицето на Тайлър оставаше все така безизразно. Помислих си, че ще е забавно да видя какво ще стане. Двама от рода, Блекторн, са известни, че обичат да стрелят в гръб. Мога и сам да се грижа за себе си. Е, в такъв случай се надявам, че само ще гледам. Върни се в Ню Мексико. И тук ми е добре, отвърна Тайлър. Уърти са доволни от мен. Мога да те изхвърля от града. Тайлър му обърна гръб и се зае с работата си. За тая работа шерифската значка няма да ти е достатъчна. Разполагам и с други неща, освен нея. Знам. Разчуло се. Майната ти. Изругах я ни тръгна да излиза от кухнята телеграфирах на Джордж. Тайлър изрече тези думи съвсем спокойно, ала те подействаха на Хен като електрически шок. Той моментално се закова на мястото си и бавно се обърна назад. Защо? Никога нямаше да ти прости, че не си го уведомил. И има право. Хен изхвъркна от кухнята, бълвайки буря от такива отровни проклятия, че двамата уърти отново поруменяха. Ама вие наистина ли сте, братя? Недоверчиво попити Грейс. Никой досега не е успял да се погоди с Хен, каза Тайлър вместо отговор. Страшно мрази някой да му върви по петите. А Блекторн наистина ли са решили да го нападнат? Така предполагам. Те не са свикнали да се събират за щяло и нещяло. Хен не се е върна в канцеларията. Не препусна и сконя си. Ако Бримстон усетеше настроението му, можеше да го хвърли от седлото и дори да го разкъса на парчета. Запъти се към Вира отвъд града, но и тази идея не се оказа добра. Вирът му напомни за реката, а реката му напомни за каньона. Той пък от своя страна му напомни за Лаура. Трябваше да се тревожи за съдбата на града. Трябваше да мисли за собствената си безопасност, но единственото, за което можеше да мисли, беше Лаура. И Адам. Нямаше спасение за тях. Слезеха ли Блекторн в Сикамор Флетс? След като свършиха с него и града, щяха да се върнат към каньона и със сигурност щяха да отвлекат Адам, а за да сторят това, Хен беше сигурен, че щеше да им се наложи да убият Лаура, тъй като детето беше единственото нещо, което съществуваше в живота й. Не беше приел сериозно заплахата на Блекторн. Деймиан го беше накарал малко да се усъмни в коража им, но изглеждате наистина не бяха страхливци. Ако не беше сигурен, Тайлър можеше и да дойде, но не би си позволил да телеграфира на Джордж, защото Джордж на всяка цена щеше да се появи. И двамата знаеха това. Хен изруга. Трябваше отново да говори с Лаура. Тя трябваше да се махне от каньона. Но как щеше да я убеди? Лаура нямаше пари, а той бе сигурен, че не би приела от него. Мина му пресум дали да не отвлече Адам. Тя щеше да го последва. Тази глупава идея само му показа какво отчаяние го бе обхванало. Не можеше да причини такава болка на Лаура. Освен това, знаеки какъв инат над бе тя, нищо чу, още щом намереше сина си, незабавно да се върне в имението си при каньона. Хен отново изруга. Всички го смятаха за стрелец, за убиец, за човек свикнал да решава с оръжие всички проблеми. Сега обаче, оръжието никаква работа не му вършеше. Трябваше да се оправи без оръжие. Огън, следвика индианци. Това като че ли беше най-страшната дума в запада? Идва от към найемната конюшня. Извика Джорди на хълта в стаята на Хен и се спусна към прозореца. Гори като клада. Въпреки че наемната конюшня беше на другия край на града, Хен видя пламъците през прозореца и до слуха му долетя ужасеното цвилене на конете. Бримстоун, той беше там. Държеше го в нея, защото никой не искаше да го води в откритата конюшня. Имат ли пожарна команда? Попита Хен и скочи от леглото в панталоните си. Грабна бутушите и ризата си и се спусна към вратата. Имат, отвърна Джорди, мъчейки се да го догони. Но не я бива за нищо. Листата на чинарите шумоляха, повявани от лег ветрец. От блясъците на огъня поглъщаха бледата светлина на луната и звездите. На фона на оранжевите огнени езици, хората се движеха като безформени черни сенки и заемаха местата си, образувайки верига, по която да преминават от ръка на ръка ведрата с вода. Конете от съседната открита конюшня се бяха скупчили до далечната ограда и цвилеха изплашени. Градите скърцаха и се огъваха под напора им, но все още ги удържаха. С един единствен поглед Хен разбра, че Бримстоун е още в горящата сграда. Сякаш целият град се беше стекал на това място и всички носеха ведра. За броени минути хората се бяха подредили във верига между конюшнята и резервуара за вода зад нея. Друга верига се бе проточила на 50 метра до кладенеца за салона. Пламъкът вече беше обхванал по-голяма част от плевнята. Хенчо Цвилене обърна се и видя Джес Маккафърти, който тък му извеждаше от конюшнята един петнист жеребец. «Къде е Бримстоун?» изкрещя му той, гласът му се извиси над пукота на огъня и над всеобщата глъч. Не можах да го доближа, отвърна Джеси. Опита се да ме убие. Колко коне са останали вътре? Само твоят и дористия кон на момчето от каньона. Конят на Адам? Какво правеше Санди в обществената конюшня? Хен притича до резервуара с вода, на мокри ризата си и хукна обратно към горящата сграда. «Внимавай!» – извика му Джеси. Целият таван е в пламъци. Не целият, а само пред входа. Не! Когато излизах, започна да пада. А Адам! Джеси не довърши, тъй като от тъмнината изкочи едно момче и се втурна към конюшнята. В същия миг Хен забеляза да се появява и Лаура. Спусна се и я сграбчи, за да не последва сина си в горящата сграда. Адам! Отново изкрещя тя. Дръж я! Обърна се той към Джеси здраво е дръж, инак ще влезе вътре. Хен влезе в обора. Горещината беше непоносима. Пламъците все още не бяха обхванали дъното на постройката, където се намираха и яслите на двата последни останали коня, ала животните бяха владени от вида на горящото сено. Хен успя да сграбчи Адам, преди да беше успял да влезе в клетката на обезумелия си любимец. Страхуваше се, че в това състояние конят можеше да го смаже с копитата си. Трябва да спася Санди. Извика Адам, опитвайки се да се отскубне. Аз ще го изкарам. Отвърна Хен. Сега е прекалено изплашен и може да те нарани. Хен влезе при животното, мина покрай него и сграбчи юздата му. Санди се опита да се съпротивлява, а Ла Хен бързо увърза мократа си риза пред очите му. Сега, когато не виждаше огъня, който така силно го плашеше, конят спря да рие скопита, но все още не даваше на Хен да го изведе навън. Вземи този къмшик и давай след него. Извика на Адам. Когато ти кажа, удари го по задницата. С големи усилия Хен успя да изведе Санди от клетката и да го обърне по посока на вратата. Сега, извика той. Адам с всичка сила изплющя с къмшика и животното хукна към изхода. Хен пусна юздата и конят изчезна през вратата. Хен грабна Адам и го изтласка навън. Лаура скочи към сина си, разтърсена от ридания. Междувременно един мъж беше успял да хване Санди. Хен развърза ризата си и отново се спусна към конюшнята. «Не можеш вече да влезеш», – извика му мъжът. Бримстоун още е вътре. Сега температурата беше още по-ужасна. Въздухът около него беше изпълнен с горящо сено, което се издигаше нагоре. Спукът се пръскаха въглини от градите на тавана. Беше почти невъзможно да се диша. Хен превърза мократа си кърпа през носа и устата. Бримстоун беше обезумял от ужас. Влизайки в клетката на жребеца, едва успя да избегне задните му копита, устремили се към него. Сграбчи юздата, ала Бримстоун започна да се дърпа с цялата си отроена мощ. «Спри, глупако!» – промърмори Хен. «Опитвам се да ти помогна!» Бримстоун с нищо не показваше, че е познал господаря си. Най-после Хен успя да увърже ризата си пред очите му. Сега можеше да го обърне и да го изведе от конюшнята. Една греда на покрива изпука така силно, сякаш беше пистолетен изстрел. Бримстоун зарови напред копита и отказа да се помръдне. Огънят наближаваше вратата. След няколко мига и двамата щяха да бъдат блокирани вътре. Внезапно Хен се метна върху гърба на Бримстоун. Същевременно заби пети в хълбоците му, Удари с разтворената си длан треперещото животно и нададе такъв вик, който би стреснал и мъртвите. Снажният кон се спусна към изхода миг преди горящият покрив да се срути и да изпълни вътрешността на конюшнята с огнена каскада от ненаситни бойни пламъци. Хен забеляза Лаура по средата на двора, сграбчила Адам пред гърдите си, взряла се с треска в поглед в изхода на сградата и долови облегчението в очите й когато го видя да излиза. Каза си, че трябва да продължи да и се сърди. Все това си повтаряше от две седмици насам, но сърцето му пропусна един удар, след което заби още по-силно. Той усети особено вълнение, което нямаше нищо общо с пожара и с заплахата, надвиснала над града. Единствено видът на Лаура възпламеняваше кръвта в жилите му, пронизваше всеки нерв от тялото му и го изпълваше с неудържима огнена сила. Сякаш целият беше обхванат от пламъци при мисълта, че тя се бе разтревожила за него. Хен побърза да заведе Бримстоун в откритата конюшни. Когато се върна, Лаура все още стоеше на мястото, където я беше оставил. Беше обгърнала с ръце Адам и тялото й трепереше, сякаш току-що беше излязла от водите на леден поток. Беше толкова зашеметена, че не можеше да се помръдне. Хен я прегърна и я заведе на пейката под високия чинар. Без да се откъсва от Адам, тя се отпусна на нея. «Какво правите тук?» – попита Хен. Видях огъня от каньона, заеквайки отвърна Лаура. Знаех, че ще има нужда от помощ. Нямах представа, че Санди е в конюшнята, докато не видях Адам да се спуска към огъня. Продължаваше да трепери и да притиска сина си. Искам да ти благодаря и да ти кажа колко много. Всеки на мое място би направил същото. Да, но го направи ти, а не всеки. Никога няма да забравя това. Хен се питаше дали все още е достоен да дава уроци по езда на синаи. Ако не се лъжеше, едно старо поританско правило гласеше, че човек се пречиства от греховете си едва когато изгори и се превърне във въглен. Ако това беше единственият път към спасението, току-що той беше пропуснал своя шанс. Водата свърши. Няма вода. С този вик си отиде и последната надежда да бъде спасена сградата. Резервуарът за вода зад наемната конюшня беше празен, а кладенецът беше изгребан до дъно. Хората се прехвърлиха на следващия кладенец, а лаверигата вече беше по-дълга, ведрата се движеха по-бавно и водата се изчерпа още по-бързо. Сега всичко, което можеха да направят, беше да пазят, да не би огънят да обхване и други постройки. За щастие, конюшнятът беше отделена от града на повече от 30 метра. Няколко живи въгле нападнаха върху съседните сгради, но незабавно бяха угасени. Хората стояха безмълвно и наблюдаваха как пламъците погълнаха конюшнята. Огънят щеше да остане да гори още часове наред и щеше да затихне едва на следващия ден. Жалко, че реката пресъхва точно тук. Ако не бе така, щяхме да спасим конюшнята, каза Хен, доволен, че гласът му не издаде внезапната лудост – която го беше обзела. Едва сега си даде е сметка колко много беше купнял да разговаря с нея, колко много беше купнял да я е види и колко много се беше страхувал, как ще изкара още две седмици, без да я е срещне. Защо си оставил коня си в наемната конюшня? Обърна се той към Адам. Момчето се свободи от прегръдката на майка си. Ала остана до нея. Никой няма да ти се кара. Успокой го, Хен. Само искам да зная защо не остави коня в ливадата. Мама каза, че ти повече няма да дойдеш там. Това не обяснява. Адам вдигна очи. Ти помагаш на Джорди, каза той, и думите му прозвучаха като обвинение в предателство. Та това е част от оговорката ни. Джорди работи за мен, а аз го уча как да язди. И аз ще помагам на Джорди, каза Адам. Можеш ли и мен да ме учиш да яздя? Хен отправи очи към Лаура. Но тя се беше загледала в сина си. Чудеше се дали Лаура знаеше как синът и си оплътнява времето. Не биваше занимание им поезда да се водят зад гърба на майка му. «Майка ти каза ли ти, че можеш да доведеш Санди тук?» Попита Хен. Адам поклати глава. «Ти въобще попита ли я?» Адам отново поклати глава. «Един воин трябва всичко да казва на майка си». Погледна го Хен. «Тя не каза, че не може». Не си я питал, защото си знаел, че няма да ти разреши, нали така? Адам кимна. Хен си спомни колко недобросъвестно се беше отнасил към забраните на майка си. Направо казано, двамата с Монти не даваха пукната пара за тях. Знаеше колко много я е наскърбяваше това и не му се искаше Адам да придобие същия навик. Смятам, че трябва да й се извиниш и да й поиска прошка. Но тя каза, че никога повече няма да дойдеш. Каза, че не иска да ме вижда с теб, но защо? Нали и ти като татко си убивал лошите? Защо тогава те смята за лош? Глава 11. Ще трябва да питаш нея. Отвърна Хен. Лаура беше казала на Адам, че Хен е лош. В такъв случай тя трябваше да му обясни, защо все пак не беше чак толкова страшен. Не всички виждат нещата по един и същ начин. Може би майка ти не желая да тръгнеш по пътя на баща си и по моя. Изглежда също както собствената му майка никога не бе успяла да разбере какво точно става в Тексас, така и Лаура не си даваше сметка за опасностите, които криеше животът в Аризона. Но, ако искаш да те уча как се язди, ще трябва да се държиш като мъж. Не го увъртай, а застани пред нея, погледни и в очите и я попитай. Точно това би трябвало да сторят и те двамата Монти. Не, че тя щеше да ги разбере. Не, тя нямаше да им повярва, особено след като баща им беше казал, че на всяка цена трябва да ги държи на страна от опасностите. Тя сляпо вярваше на баща им, независимо от това колко здрав разум имаше в думите му. И все пак те трябваше да опитат. Но аз вече я питах. Попита я отново. Майка ти може да промени решението си. Понякога това се случва с всеки от нас. Надяваше се Лаура вече да беше разбрала, че момчетата започват да стават мъже много преди гласът им да мутира и да се заинтересуват от момичетата. Може ли шерифът да ме учи на езда? Попита Адам, но погледът му остана забит в земята. Погледния в очите, каза Хен. Само страхливците гледат в земята, когато говорят с хората. Аз не съм страхливец, извика Адам и гневно погледна Хен. И аз мисля така. Просто трябва някой да те подканя от време на време. Искаше му се Лаура да разбере колко много Адам се стараеше да порасне, колко важно беше за него да бъде мъж в очите на мъжете. Колкото и да обичаше майка си, нейното мнение по този въпрос никога нямаше да бъде решаващо за него. Ако Лаура не разбереше това, той и занапред щеше да й се противопоставя, а без тази необикновена любов, която винаги я беше свързвала с сина й, тя беше изгубена. Може ли, мамо? попита той. Само ако шерифът се съгласи да идва в каньона, отвърна Лаура. Така ще държиш Санди на поляната. Но, Джорди, може би ще ти позволя да я водиш тук, след като господин Уилсън поднови конюшнята. Сега обаче няма къде друга да, да я държиш. Всички се загледаха в горящата сграда. Огънят вече започваше да стихва. Пламъците бяха погълнали сеното, сламата и по-голямата част от дървената сграда, но все пак скелетът ти беше оцелял, тъй като градите му бяха прекалено масивни, за да изгорят. Сигурна ли си, че искаш да се появявам в каньона? Попита я Хен, когато Адам ги напусна, за да отиде при Джорди. Не съм променила мнението си за убийствата, отвърна Лаура. Но все пак ми е ясно, че Адам се нуждае от неща, които аз не мога да му дам. Думите й докоснаха една стара рана, и той внезапно кипна от негодование. Уроците по езда не могат да оправят всичко. Необходимо е да си потърсиш съпруг и баща за детето. Сякаш беше драснал клечка до буре с Барут. Лаура направо експлодира. Никога до сега не я беше виждал толкова разгневена. Никога няма да се омъжа отново, заяви тя. Никога. Ще съм ти благодарна, ако помогнеш на Адам, но самата аз не споделям нуждата му от мъж. Хен долови дълбока горчивина в гласа и. Също страх. Чудеше се какво ли беше сторил Карлин Блекторн. Трябва да е било нещо далеч повече от това, че беше отнел моминството й, без да се ожени за нея. Питаше се дали някой мъж би могъл да спечели сърцето й. Съмняваше се. Тя до такава степен се беше отдала на детето си, че беше изключила от живота си всичко останало. А това не беше добре нито за нея, нито за Адам. Трябваше да направи нещо, но не беше особено вещ по отношение на това, как се спасяват жени от самотата им? Може да си наед от града да го пазиш, продължи Лаура. Но това не значи, че трябва да даваш съвети наляво надясно. Няма повече, отвърна Хен. А сега е по-добре да видя дали не мога да помогна с нещо на чък. Ще се появя след два-три дни. Точно колкото му трябваше, за да размисли. Не, такава темпераментна и пламенна жена, като Лаура Блекторн, не беше създадена да живее сама тя можеше да отблъсква него. И не беше първата в живота му, но не можеше да отблъсква мисълта за мъжа. Имаше нещо, което Лаура криеше, и Хен беше решен да разбере какво е то. Трябва да намерим още вода, каза Скотелгин. Ако се появи вятър, може да изгори целият град. Хората се бяха събрали в салона му, за да обсъдят какво да правят в случай че избухне нов пожар. Но докато не завали няма откъде да вземем вода. Обади се Чак Уилсън. Аз имах най-големия резервуар за вода в града, а ето че го изпразнихме за нула време. Ще трябва да изкопаем още кладенци. И цял пръстен от кладенци да изкопаем около града. При пожар водата пак няма да ни стига, каза Бил Нортън. Добре, но аз нямам намерение да седя с кръстени ръце и да оставя пекарната ми да изгори до основи. Това беше гласът на Естел Рид ние двамата с Франк сме намислили да направим нещо по този въпрос. Какво? Попита Елгин. Още не сме го измислили съвсем. Призна Франк Рид. В каньона има вода, каза Естел. И то колкото щете. Но до каньона има близо половин миля. Не можем да я караме от толкова далече. Кой ти говори да я караш? Да прокопаем канал. И без това наклонът е добър. Та това ще иска страшна работа. Но ще имаме достатъчно вода. Реката почти не пресъхва. И кой ще го прокопае? Всички ние. Нали този град е наш? А кой ще плати? Ще обложим всяка сграда. Кога ще започнем? Когато се подготвим. И колко ще ни трябва да се подготвим? Хен се изправи. Не забравяте ли нещо? Какво? Водата е на Лаура Блекторн. Водата не е на никого. Тя е на всички. Госпожа Блекторн е собственик на каньона, каза Хен. Тя има документ за собственост на онова място, където водата изчезва под земята точно зад високата поляна. Не ми се вярва. Никой не би си дал парите да си купи каньон. Тя обаче го е сторила. Видях документа с очите си. Възцари се гробна тишина. Май ще трябва да поговорим с нея. Безмислено е. Тя мрази целия град. Трябва да докараме тая вода, независимо дали Лаура иска или не след като целият град се нуждае, ще я отнемем. Никой нищо няма да отнема, каза Хен. И кой ще ни спре? Аз ще ви спра, отвърна Хен. Но ти си ни шериф. От теб се иска да правиш онова, което ние ти кажем. Аз съм тук, за да прилагам закона и да защитавам от посегателства собствеността на всеки гражданин. В това число и собствеността на Лаура Блекторн. В такъв случай ще те застреляме и ще си намерим друг шериф. Ще я изгоним от каньона. Няма нужда да убивате шерифа и да ме гоните от моята земя. Аз ще ви продам водата. Всички обърнаха поглед към входната врата. Лаура незабелязано беше влязла в салона и се приближи до Хен. Очите им се срещнаха за миг, след което тя огледа цялото множество. Шерифът е прав. Аз наистина съм собственик на каньона. Откъде намери пари да го купиш? Попита я Естел. Намекът ти беше толкова явен, че няколко от присъстващите се изчервиха от неудобство. Във всеки случай, не като отказвах да си плащам сметките, отвърна Лаура. Сега и самата Естел се изчерви. Можете да започнете да копаете канала, когато пожелаете, каза Лаура, обръщайки се към останалите. Имам само две условия. Първото е да хванете водата от сам чинарите и да не стане така, че половината град да се струпа в имението ми. И какво е второто? С организацията да се заеме шерифът Рандолф. И колко ще ни струва? Попита Естел. По 5 долара на ден, които ще ми плащате в злато на всяко първо число от месеца. Но на нас водата не ни трябва постоянно. Само когато пресъхне вират, по 5 долара на ден през цялата година или няма да можете да прокопаете канала си. Но това прави 150 долара месечно. Не можеш да искаш толкова пари. Защо ние? Чухте предложението на госпожа Блекторн, обади се Хен. Сега ви предлагам да го обсъдите помежду си. Когато стигнете до някакво решение, намерете някой, който знае как се разговаря с дама и го изпратете при госпожа Блекторн. Хен и Лаура излязоха от салона, съпроводени от всеобщо изумление. Съжалявам, че трябваше да чуеш всичко това. Обърна се Хен към Лаура, когато двамата се озоваха на улицата. Мислиш ли, че ще купят водата? Сигурно. За тях това е много важно. С тези пари ще мога да взема Адам и да се махна от този град. Да се махнеш. Хен никога не си беше представил, че Лаура може да напусне дома си. Толкова ли си изплашена от Блекторн? Не толкова от тях, колкото от себе си. Лаура се обърна и си тръгна, оставяйки Хен извънредно задачен и развълнуван. Тя не би била изплашена от себе си, ако не се чувстваше несигурна в отношението си към него. Сега, след като беше изтърпял всичките й номера, нямаше нищо против и тя малко да пострада. Но трябваше да внимава и за собствените си чувства. Чудесно беше, че се беше овлякал по Лаура. Тя беше прекрасна жена. Но доколкото си спомняше, той не беше способен на дълготрайна връзка, а това така лесно го забравеше, когато беше до нея. Лаура крачеше към каньона, но краката й почти не докосваха земята. За първи път в живота си щеше да има някакви пари. Щеше да може да даде на сина си и нещо повече от най-необходимото. А след време можеха и да напуснат Сикаморфлец. Можеха да отидат някъде, където правото не се определя от пистолетите, където мъжът знае как да се държи с жената, където с една жена, преживяла нещастието да бъде изоставена от съпруга си, не се отнасят като с животно. Тя не знаеше къде точно има такова място, но щеше да го намери. Първата й мисъл беше да попита Хен. Той беше обиколил целия Запад и сигурно знаеше къде има такова място. Интересно къде ли беше прекарал годините на своята зрялост. Какви ли жени беше имал в живота си? Дали е бил влюбен в някоя от тях? Не знаеше защо мисли за него. Беше му казала истината. Не желаеше съпруг. Не желаеше никого повече в живота си. Адам и беше достатъчен. Още щом се махнеше от тук, щеше да забрави и за Карлин, и за Блекторн, и за Сикамор Флец, и за всичко останало. Съмняваше се, обаче, че ще забрави Хен септемврийското слънце безмилостно жареше и Хен си отдъхна с облегчение, когато стигна под сянката на дърветата около вира. Чинарите сякаш се бяха смълчали и притайли дъх в очакване на първите дъждове. Клоните на върбите бяха овиснали неподвижно, а листата на тополите леко потрепваха. Пресъхналото дъно на реката хрущеше под краката му. Щяха да се излеят няколко силни дъждове, преди водата отново да потече от тук сухите листа зашумяха под бутушите му, когато навлезе сред чинарите в подножието на каньона, чието скали се издигаха отвесно на 90 метра над главата му. Въпреки, че през дългото горещо лято повечето растителност беше изсъхнала и потънала в прах, около реката всичко беше зелено, запазено от дебелата сянка на дърветата. Беше дошъл при Лаура да разговарят за строежа на канала. Искаше също така да я попита дали би могъл да остави при тях Бримстоун, докато Чък Уилсън възстанови конюшнята. Едрият жребец го следваше, душейки с интерес въздуха наоколо. Хен добре знаеше, че сега, за първи път, откакто се беше появил в Сикамор Лец, Лаура щеше да го посрещне с отворено сърце и тази мисъл го изпълваше с особен трепет. Може би щеше да се зарадва на него, а не само на помощта му. Не му се стори точно така, когато го покани, но дълбоко в себе си се надяваше на това. Харесваше Лаура Блекторн и му се искаше тя също да го харесва. Странно му беше това желание. Обикновенно предпочиташе хората да не го харесват. Така се държаха на разстояние от него. Дори и близките му рядко му досаждаха. Предпочиташе сам да се грижи за себе си, тъй като в противен случай усещаше, че прекалено много се обвързва. Чувстваше се спокоен, докато тя го отбягваше. Сега обаче нещата не стояха така. Лаура вдигна поглед точно когато той се появи от запоя и широко разтвори очи от почуда при вида на следващия го жребец. От своя страна Хен също се очуди, че още що ме мярна, се почувства по-добре. Може би не точно по-добре, а някак си по-различно. Сякаш сетивата му се изостриха и светът му се видя по-красив. И за пръв път в живота си той отиваше към някого с отворено сърце и обятия. Всъщност, всичко беше съвсем просто. Харесваше му да бъде с Лаура и Адам. А Адам се запиля някъде, каза тя, без да вдига очи от жребеца. За Бримстоун се говореха страхоти, част от които Хен потвърждаваше, макар и с половиноста. Според тях при обяздването му конят бил малтретиран, а лабоят, вместо да пречупи характера му, го беше направил още по-необоздан. На Хен му била нужна цяла година, за да спечели доверието му. Все още Бримстун не вярваше на мъжете, докато с жените и децата се държеше приятелски. И сега в очите му, загледани в Лаура, се четеше единствено любопитство. Зная, с Джордие. Хен знаеше, че Лаура го беше поканила, за да го помоли да учи Адам на езда, но му се искаше да разбере дали все пак в отношението и към него не влизаше и нещо повече. Малко съм обеспокоена от това. Защо? Джорди е голямо момче. И е изключително груб. Чух хората да говорят. Лаура не довърши мисълта си. Съжалявам. Постъпвам с Джорди така, както хората постъпват с Адам. Съдя го според това, което беше баща му. Хората какво ли не говорят за децата, които растат без баща и без дом. С леко раздразнение отвърна Хен. Тя сякаш не можеше да излезе извън мисълта, че Адам не е център на Вселената и говореше така, сякаш никой друг освен него не съществува. Хубаво е, че с нощи Джорди не спеше в конюшнята. И там да беше, щеше да се оправи. Такива като Джорди винаги оцеляват. В това отношение той много прилича на теб. Лаура не знаеше как да изтълкува думите му, които всъщност означаваха точно това, което беше казал. Тя беше способна да стори точно това, което е необходимо, за да оцелее. Беше силна, смела и непокорна. Необходимо бе само да се научи да не използва силата си като щитната дам. Той трябваше да израсте също толкова силен и смел, колкото нея, а това нямаше да е възможно, ако тя продължава да бди над него. Хен си помисли, че неговите родители никога не им бяха спестявали трудностите. Майка им, защото беше прекалено слаба, а баща им, защото беше прекалено безразличен към тях. По тази причина детството им беше доста трудно, но пък ги беше направило силни и всички те бяха способни да се справят със собствените си проблеми. А защо си довел коня, след като знаеш, че Адам го няма? Погледна го Лаура, защото исках да те попитам дали мога да го оставя при вас, докато Уилсън възстанови конюшнята. Чувала съм ужасни неща за него. Бримстоун обича жените и децата, отвърна Хен и внезапно се усмихна. Виж, съвсем друго нещо е, ако види Зак. Зак ли? Погледна го с недоумение Лаура. Зак е малкият ми брат, обясни и Хен. Бримстоун никак не го обича. Изобщо той чудесно умее да преценява хората. Не се изказваш особено ласкаво за брат си. Почакай да го видиш и ще разбереш. Съмнявам се, че някога бих искала да видя някой от семейството ти. Хен отвори уста да й каже нещо за Тайлър, но промени намерението си. Все още му беше сърдит, че е пристигнал. Нямаше нужда от ничия закрила. От години вече конекратците избягваха кръг 7, защото се страхуваха от него. А сега да се появи Тайлър. Саможивецът Тайлър, който се чувстваше далеч по-добре в къщи, покрай тревите и подправките си, отколкото навън сред хората. Мисълта, че той е дошъл да го защитава, му беше обидна. Ела и дай на Бримстоун да те помирише. Лаура протегна ръка. Бримстоун издаде напред глава, вдъхна дълбоко въздуха с ноздрите си и когато видя, че Лаура не се изплаши, лизна крайчеца на ръкава й. Лаура се усмихна. Май ме опитва. Тя умее да чете мислите ти, момчето ми. Мисли му как ще се държиш с нея. Тя изучаваше не само коня, но и него. Хен не знаеше как точно, но чувстваше, че претегля всяка негова дума. Наистина, беше съвсем различна сега, когато не гледаше как да се отърве от него. Дори и усмивката, която отправи към Бримстоун, не беше само скрайчеца на устните й. В очите й се четеше добронамереност и симпатия към животното, което първо опипваше почвата, за да разбере до каква близост ще бъде допуснато. Но защо беше такава само към Бримстоун, защо нямаше желание да разбере и него? Сигурен ли си, че няма да е опасен за Адам? Джорди постоянно беше с него. Още ли мислиш, че можеш да се научиш как да ме харесаш? Къ как, какво? Заекна тя, изненадана от неочаквания въпрос. Онзи ден в града каза, може би. Питах се дали вече не си си отговорила на този въпрос. Хен чудесно разбираше, че дъхът и бе секнал. Самият той не можеше да повярва, че толкова много се вълнува от отговора й. Поне до сега не му се беше случвало такова нещо. Харесвам те, отвърна Лаура, забила поглед в земята. Ти си мил, разумен си и проявяваш загриженост за нас. Вдигна очи, погледна го в очите и добави: Би било неблагодарност от моя страна да не те харесвам. Не искам да го чувстваш като задължение. Не го чувствам като задължение. Искам да кажа, че наистина съм ти задължена, но не заради това те харесвам. Означава ли това, че мога да идвам тук не само за уроците, поезда на Адам? Лаура го погледна объркана. Нали ще трябва да те държа в течение на това, как вървят нещата с канала? А да, чудесно! Отвърна тя с видимо облегчение. Хен се чудеше дали Лаура се притесняваше от самия него или от клюките, които може да породи контактът им. Изглеждаше му малко нервна, но като че ли не се искаше да го отпрати. В същото време тя очевидно не знаеше как да постъпи. Нито пък той. Шериф Рандолф. Шериф Рандолф. Хен се обърна, видя Джорди и Адам да тичат към тях и почувства неприязан от появата им. За първи път Лаура не гледаше да го отбегне, е видяла пепелянка. И ето, че се изтърсиха тези две хлапета да нарушат уединението им. Господин Колинс е пристигнал в града и е направо бесен, извика Джорди – Смъка поемайки си дъх. Кратци на добитък. Успя само да допълни Адам. Повече от 100 човека. Продължи Джорди. Отмъкнали са му всичките крави и те търси да му ги върнеш. Да си тръгне заради Питър. Подяволите, никога не бе успял да се научи как да стои на страна и да си трае. Върни се в града и му кажи, че след малко ще съм там. Обещал съм на Адам да пояздим малко. Той иска веднага да се появиш, отвърна Джорди. С него е и старият господин Риджан. Взели са господин Нортън, а той... Колко човека са се събрали? Попита Хен. Шестима. Стоят пред канцеларията ти и обикалят като кучета около месарница. Нямаше какво да се прави. Джорди нямаше да го остави на мира, докато не тръгне. Харесваше това момче, но вече усещаше, че се е залепило като гербова марка за него. Ще трябва да вървя, каза Хен и погледна Лаура. Ще можеш ли да покажеш на Адам как да се грижи за Бримстоун? Обърна се той към Джорди. Разбира се, не е голяма философия. Джорди пое юздите от Хен. Едрият жребец изпрахтя и се изправи на задните си крака. Хайде, не ми предавай фасони. Извикам от Джорди, без ни най-малко да се впечатли от реакцията на коня. Стой мирен, иначе ще те завържа на място, където няма да намериш нито трева, нито вода. Може ли да взема аз юздите? Попита Адам. Лаура понечи да възрази, но Хен я хвана за ръката и поклати глава в отговор на въпросителния й поглед. По-добре утре, отвърна Джорди. Нека сега го заведа аз. Конят трябва да посвикне с теб. Много е недоверчив към непознати. Аз не съм непознат, възрази Адам, като тръгна заедно с приятеля си. Виждал съм го много пъти. Хен погледна двете момчета да се отдалечават. Адам, все още твърде малък, но изгарящ от желание да се държи като голям и Джорди, нисък, набит и силен като земята, която го беше отгледала. Тези две момчета, без бащи като че ли съзираха в негово лице, нещо, което безкрайно им липсваше. Какво ли щеше да стане с тях, след като се махне от тук? Сигурен ли си, че конят няма да им стори зло? Попита Лаура. Не се опитвайте да го яздите и всичко ще е наред. Ще последваш ли кратците? Нали за това ми плащат? Пази се. Сигурна съм, че в тази работа са замесени и Блекторн. Деймиан има трима братя, а баща му е коварен като змия. Страхуваш ли се за мен? Тя го погледна така, сякаш беше нападната и се чудеше как да се спаси. Не биваше да й задава този въпрос. Любопитството му не беше достатъчен аргумент, за да я предизвика към откровение. Впрочем, и той би се почувстват като нея, ако някой се опиташе да разбере какво чувства. Но с Лаура нещата стояха иначе. Той искаше да знае, важно беше да знае. Баща му мрази всички тексасци, каза тя. Тъй като тексасец уби Карлин, бъди внимателен и с Алисън. Носи му се славата на добър стрелец. Аз няма да съм сам. Освен това, са известни са засадите, които правят. Ще го имам предвид. Ще ти се обадя преди да тръгна. И без това ще трябва да мина от тук, за да си взема коня. Никак не му се тръгваше. Искаше му се да й каже нещо, но не знаеше какво точно. Чувстваше, че Лаура изпитва същото. Всичко това му изглеждаше толкова странно. Винаги до сега бе знаел какво искат и какво не. Дори и когато променяше намеренията си. След половин час изпрати Джорди при мен. Това време ще му е достатъчно да се оправи с Бримстоун. Кога ще тръгнеш? Рано сутринта. Тези неща не бива да се протакат. Искаш ли нещо за ядене? Не. Само ще мина от тук, без да будя никого. Сигурен ли си? Да. Нищо повече не му дойде на ум да й каже и си тръгна с чувството, че е забравил за най-важното. Не смятам да тръгвам сам, каза Хен. Но ако тръгнем цяла дозина, ще подплашим всичко живо по пътя си. Трябва да ги хвана на местопрестъплението. За сега дори не знаем кого ще преследваме. И какво предлагаш? Погледна го Питър Колинс. До сега правихме каквото ти казваше, но ако изгубя животните си, до края на годината ще трябва да се превърна в наемен работник. Ще дойдете само вие, Суоли. Отвърна Хен. Вие най-много пострадахте, освен това познавате добре този край. И без това кръците действат сами или най-много по двама. Предполагам, че сега или жигосват кравите, за да ги откарат в някое стадо, или са ги скрили някъде в каньона, докато подготвят продажбата им. А ние останалите какво да правим? Попита го бил Нортън. Приберете се и си гледайте работата. Ако имаме нужда от вас, ще ви се обадим. Мислиш ли, че за тая работа стоят Блекторн? Нищо чудно. Така никой няма да дойде, извика Питър. Хората са изплашени до смърт. Чакай, чакай. Какво да чакам? Знаеш, че е така. Само при името Блекторн всички се разтреперват. Не е вярно. Хората не са. За това ще говорим после. Прекъсна ги Хен. Сега идете да поспите. Ще тръгнем един час преди изгрев слънце. Шерифът заминава да преследва кръците заедно с Оли и Питър, каза Хорас уърти на жена си. Мисля си, че сам би се справил по-добре. Отвърна Грейс. Не познавам добре Питър, но Оли за нищо не го бива. Грейс искаше да каже още нещо, но си спомни, че е време за вечеря и изгуби всякакъв интерес към разговора. Кога потеглят? Обърна се Тайлър към господин Уърти, когато жена му излезе от стаята, за да донесе вечерята. Рано сутринта. И на къде ще тръгнат? Към Сиенеглош. Няма да съм тук за закуска. И аз така предположих. Ще ги последваш ли? Все някой ще трябва да гледа какво става след тях. Глава 12. Лаура внезапно се събуди. Беше сънувала Хен. Беше и се присънило, че се хвърля в краката му, предлага му се без капка свян, че го следва като вярно куче, а той не й обръща внимание. Махна с ръка, за да изтрие от съзнанието си ужасния сън. По-скоро би умряла, отколкото да позволи такова нещо на когото и да е мъж. Разбира се, Хен никога не би постъпил така с нея. Все пак неприятно и беше, че го е сънувала. И защо ли трябваше да се събужда с мисълта за него? Откакто се бяха разделили следобеда, не беше преставала да мисли за него. Хен беше различен от другите. Обикновено беше припрян, самонадеян, делови и дори рязък. Вчерашният ден, обаче, като че ли не му се искаше да си тръгва, имаше някаква промяна в него, нещо, което го правеше да изглежда по-човечен и по-достъпен. Жалко, че се беше появил Джорди да му каже за кратците а може би само така и се беше сторило. Може би не е в състояние да го изгони от мислите си, просто защото конят му се намираше вързан на 30 на метра от вратата й. Мисълта за Бримстоун ни напомни защо се беше събудила. Конят беше изцвилил. Не познаваше нрава му, но знаеше, че нощем обикновенно конете са спокойни. И в момента риеше с копита и пръхтеше, сякаш беше надушил някоя пума. В каньона обаче никога до сега не се бе появявала пума. Спомни си нещо, което и беше казал Карлин по време на дивото им препускане покрай мексиканската граница. Беше и казал, че могат да спят спокойно, тъй като конят му бил по-добър пазач, дори от овчарско куче. Може би Бримстоун беше като него. Хен беше казал, че не обича хората. Може би беше надушил присъствието на хора. Лаура се протегна от леглото и изтегли двуцевката, която беше оставила наблизо. Стана бързо прекоси стаята, стигна до прозореца и внимателно погледна през него, внимавайки да не я забележат. Отначало не видя нищо друго в тъмнината, освен млечно-белия гръб на Бримстоун, който се въртеше неспокойно и ушите му бяха штръкнали. Явно беше усетил нещо наблизо и това никак не му харесваше. И тогава ги видя. Един, двама, трима, четирима мъже тихо се промъкваха към дома й. Като че ли бяха Блекторн. Лаура се спусна към леглото на сина си и го разтърси. Събуди се, тревожно прошепна тя. Отвън са дошли няколко мъже от Блекторн. Донеси патрони. Лаура откачи от стената пушката и пистолета и отново се върна до прозореца. Мъжете се приближаваха. Тя опря пушката в стената и насочи двоцевката към прозореца. «Не се приближавайте!» – извика тя. «Ще стрелям! Искаме да ни дадеш момчето!» Чу се гласът на Деймиан. Нямаме намерение да ти сторим зло. Отново Деймиан. Нямаше ли най-после да я остави на мира? За нищо на света, дори ако се наложи да ви убия. Той е Блекторн и трябва да бъде възпитан като такъв. В отговор Лаура стреля и със задоволство чу болезнен вик. Знаеше, че от това разстояние двуцевката не можеше да убие човек, но можеше сериозно да го нарани. Имам пистолет и още една пушка. Извика тя, след което стреля отново. Бримстон изцвили. Напрягаше се не от болка, а от гняв. Хен нямаше да й прости, ако направеше нещо на Бримстоун, но за сега конят трябваше сам да се погрижи за себе си. Тя трябваше да защити Адам, и то на всяка цена. Ловко измъкна двете гилзи и зареди патрони. Подяволите, Лаура, защо просто не ни предадеш момчето? Извика Деймиан. И защо толкова ти е притрябвало? Та той е син на брат ми. Татко вече му подари кон. Можеш да си вземеш коня. Отвърна Лаура. Но не я дам. Не може да вземе Санди. Възнегодува Адам и се отказа от ъгъла. Стой там, нареди му Лаура. Опитвам се да го залъжа. Трябваше да внимава какво говори. Заради коня Адам беше способен да рискува живота си. Не можеше да разбере защо е така, но беше готова да се обзаложи, че Хен може. Бримстун отново изцвили. Изглежда се бореше с някого. Ако не ни предадеш Адам, тази нощ ще дойдем отново, обади се Деймиан. И бъди сигурна, че ще си го вземем. Не, и ако сте мъртви, извика Лаура и стреля. Посегна към пушката, но мъжете се разпръснаха и се отдалечиха към скалите. Не бяха забелязали, че къщата е построена на самата скала и че единственият ти вход беше през вратата или прозореца. Още ли са тук, мамо? Изплашен прошепна Адам. Да! Нищо не чувам. Какво правят? Опитват се да влязат и да те отмъкнат. Не искам да ме отмъкват. Не се е бой. Няма да им позволя да те докоснат. Шерифът ще дойде ли? Лаура се срамуваше да си признае, че това вече и беше минало през ума, но беше отхвърлила тази вероятност. Скалите на каньона бяха твърде високи и Хен едва ли може да чуе изстрелите, дори и да беше буден. Трябваше да разчита само на себе си. Той би ги избил, каза Адам с цялата си детинска увереност в своя герой. Аз сама ще ги избия, отвърна Лаура, подразнена от ниското доверие на Адам в способностите и да го защити. И ще го сторя, ако се приближат. Мъжете изглежда се колебаеха. Явно бяха разбрали, че не могат да изкачат почти отвесните скали на каньона и сега навярно се опитваха да измислят нова тактика. А зад тях Бримстун се беше успокоил малко – но все още от време на време риеше с копита и пръхтеше. Лаура не снемаше поглед от четиримата мъже, които още се суетяха в двора. Даде си сметка, че няма да успее да ги задържи, ако тръгнеха да атакуват дома й. Можеше да повали двама от тях, но другите двама сигурно щяха да стигнат до вратата, преди да успееше да зареди отново. «Дръж пушката, за да ми я подадеш, ако се наложи», каза тя на Адам. «Това е последният ти шанс», извика Деймиан. Дай ни момчето и няма повече да те безпокоим. Не, предупреждавам те. Мъжете тръгнаха напред, готови при първия изстрел да хукнат към вратата. Хвърлете оръжието. Гласът долетя от тъмнината. Беше леден и изпълнен с заплаха. Мъжете моментално се обърнаха, а лъгъстата сянка на чинарите скриваше мъжа, който ги бе изрекал, и те напразно се оглеждаха. Имате точно 10 секунди, ако не искате да умрете. При тези думи един куршум профуча на сантиметри от главата на Деймиан. Четиримата мъже замръзнаха на местата си. «Това е шерифът!» – възкликна Адам. Лаура трябваше да го сграбчи, иначе момчето щеше да изтича навън. «Можете да отпишете вашия човек!» – извика Хен. Конят ми го е притиснал в оградата. Последва мълчание. А оградата е слабичка и може да се щупи всеки момент. Лаура преброи девет тъпи удара в земята и разбра, че нападателите хвърлиха оръжията си. Коланите също. Нищо не сме направили, каза Деймиан Блекторн. Просто се опитвахме да говорим с Лаура. Чух три изстрела. Всички бяха нейни. Отвърна Деймиан. Така ли е? Извика Хен. Да, обади се Лаура. Хен излезе от сянката. Чакам за коланите. Мъжете промърмориха нещо, но разкопчаха коланите си и ги пуснаха на земята. Сега можете да си отивате. Не можеш да ни вземеш оръжието, извика един от мъжете. Ние нищо не сме направили. А според мен това, че заплашвате една жена и се опитвате да отнемете детето й, никак не е малко. Не можеш да го докажеш. Нямам и такова намерение. Достатъчно ми е, че имам револвер. Разбира се, ако това не ви стига, можете да опитате. Така както сме ти на мушката, възмути се Деймиан. Та ти не ни даваш никакъв шанс. Давам ви толкова, колкото и вие на Лаура. Сега имате пет секунди да изчезнете от погледа ми, иначе ще ви арестувам. А ми Ейфреим? Ще го арестувам, тъй като се опитва да открадне коня ми. Пак ще се върнем и ще си разчистим сметките. Извика Деймиан. Знаете къде да ме намерите. А сега не отнемайте повече от почивката на госпожа Блекторн, ако не искате утре да перете вместо нея. Умитайте се от тук. Долу на изхода от каньона ви чакат двама души, които ще ви изведат от града. Утре ще изпратя някой да ви закара конете. Искаш да кажеш, че ще ходим пеш пет мили, възкликна един от нападателите. Радвай се, че не са повече. Сега изчезвайте. Лаура видя четиримата мъже мълчаливо да си тръгват. Адам, извика Хен, събери оръжието. Аз ще отида да погледна оня тип при дървото. Преди още Лаура, да бе успяла да остави двуцевката си и да излезе навън в хладната нощ. Адам вече беше при купчината оръжие. Тя взе от него четирите колана и зад дърветата се появи Ифреим, свързани отзад ръце. Не съм се опитвал да крада коня ти. Запротестира той. Той тръгна след мен. Това не е кон, а истински убиец. Здравей, Ифреим. Посрещна го Лаура. Ифреим не обърна внимание и погледна Хен. Сега спечели, но следващия път ще дойде Ейвари и ще ти види сметката. Без да му обръща внимание, Хен взе коланите от ръцете на Лаура и ги надяна на врата си. Ще взема Бримстоун със себе си, за да не те будя призори. За кой ли път вече трябва да ти благодаря, че ме спаси? усмихна му се Лаура. Нали за това съм тук? отвърна Хен. Благодари се, че той е шибан кон за малко не ме уби. Иначе едва ли щеше да минеш така леко покрай мен? Не разчитай, че ти се е разминало, посъветва Хен. Сега тръгвай. Бримстоун, охранявай го. За ужас на Ефреим, едрият бял жребец тръгна след него надолу по каньона. Ще ме убие, извика Ефреим, като потичваше, за да е възможно по-далече от едрите здрави зъби на коня. Тогава не прави нищо, което няма да е в състояние да разбере. Ти добре ли си? Обърна се Хен към Лаура. Да, Хен прокара пръсти в косите на Адам. Изглежда, майка ти си я бива като стрелец. Не са много жените, които биха останали със здраво Рамо след три стрела с двуцевка. Слава Богу, че беше нощ, тъй като Лаура усети, че се изчервява от срам. Всичко, което беше наговорила на Хен във връзка с славата му на стрелец, сега и се стори лицемерно. Можеше само да е благодарна, че той бе така добър да не го напомни. Гледай да не си изпуснеш арестанта. Да ти помогна ли да го отведем? Обади се Адам. По-добре остани да пазиш майка си. Отвърна Мухен се обърна към Лаура. Искам да се пренесете в моя дом, докато се върна. И тук сме си добре. Или поне да прекарате нощта в града. Те няма да се върнат. Поне за сега, отвърна тя. Гласът и звучеше спокойно, но в главата й бушуваше буря. Той трябва да се е събудил от първия изстрел. И да е тичал през целия път до тук, след като се беше появил толкова бързо. Това не беше постъпка на човек, който изпълнява своя дълг. Този човек можеше да има само една мисъл в ума си, след като, събуден от изстрела, незабавно беше стигнал до единственото правилно заключение. Беше дошъл, без да знае срещу колко души ще се озове и, очевидно, без да мисли за себе си. Сега настояваше тя да се премести в неговия дом. Лаура усети познатата възбуда, която я съпътстваше при всяка негова поява. Сега обаче изпитваше и едно особено удивление. Той се тревожеше за нея. Е, поне малко. Ако не беше така, нямаше да му дойде на ум да й предложи дума си. Опита се да отложи тези си мисли за по-късно, ала веднага си даде сметка, че е невъзможно да потисне надеждата в себе си. Тя лесно прескачаше всякакви пречки, не признаваше разума захвърляше здравомислието на буклука и трябваше съвсем малко, за да полети към нови и нови химери. Лаура обаче знаеше, че колкото и приятна да беше надеждата, когато мислено си строеше пясъчни дворци, прекарвайки часове пред коритото, тя имаше и способността да причинява болка. А тази болка вече я беше изпитала. «Няма да си тръгна, преди да ми обещаеш», каза Хен. «Можеш да ги задържиш с пушките си, но не можеш да ги прогониш. Те могат да те обкръжат и да те държат тук, докато се предадеш. Не и когато ти си наблизо. Точно в това е проблемът. Известно време няма да съм тук. Затова докато се върна, ще прекарвате нощите в моя дом. Лаура почувства, че решителността и се стопява. Толкова силно и се искаше да вярва, че някой мисли за нея, че беше готова да забрави за всякаква предпазливост. Или почти. Нали ти казвам, че всичко ще бъде наред? Ако не се съгласиш да слезеш в града, ще изпратя града тук. Какво значи това? Имам под ръка една дозина мъже. Ще ги разпределя по трима-четирима да те пазят нощем. Не говориш сериозно. Кажи на кого имаш доверие. На никого нямам доверие. Отвърна тя. Не можеше да разбере дали се шегува или говори сериозно. Хен нямаше навика да се шегува, но това, което казваше, беше абсурдно. Ако ли пък говореше сериозно, не се тревожи. Ще оставя Джорди да стои тук, и ако се наложи да ги повика. Лаура не се сдържа и се засмя. Всичко беше толкова смешно. Не мислиш сериозно, че ще дойда да спя в твоя дом, нали? Защо? А какво ще кажат хората? Като видят как се грижа за теб, ще разберат, че се грижа и за тях. Няма да разберат, че в това има нещо повече от обикновена загриженост. А наистина ли има? Така мисля. Сърцето й лудо заби и тя беше сигурна, че той също го усеща. Ами ако ти кажа, че съм съгласна и после си остана тук? Господи, какво беше станало с решителността й? Май се предаваше. Нещо не беше наред. Мислите й бяха объркани. Не знаеше какво да прави. Чувстваше само че ще отиде там, където трябва да бъде. Няма да го направиш. Сигурен съм, че ще удържиш на думата си. Прав беше. Дори и да искаше, не можеше да го излъже. Добре, но ще се приберем веднага, щом се върнеш. Надявам се. Иначе ще трябва да спя под звездите. Лека нощ. Хен не тръгна преди изгрев слънце. Нападението над дома на Лаура беше причина да отложи заминаването. Даваше си сметка, че този факт няма да се хареса на Питър и Оли, но намираше за по-важна сигурността на Лаура от няколкото откраднати крави. Пускам те да си вървиш у дома обърна се Хен към Ифрим след закуска. Можеш да им върнеш конете и оръжието. Също така им предай нещо от мен. Едва ли ги интересува каквото и да било за теб? Отвърна Фрим все още бесен, че беше станал жертва на един кон и че бе принуден да прекара нощта зад решетките. Кажи им да оставят Лаура Блекторн на мира. Могат да продължат да крадат крави. Аз нищо няма да им направя, докато не ги хвана сторите ли обаче нещо на тази жена или на детето й, ще ви избия като кучета. Трудничко ще ти бъде да се справиш. Аз пък си мисля, че мога да изляза сам срещу сто мъже, които не ги бива за нищо повече от това да нападат сама жена с дете под прикритието на нощта. Отвърна Хен с нескрито презрение. А сега се махай от тук, тъй като ми става зле, като те гледам, и Фрим едва бе излязал, а Хен вече го беше забравил. В главата му се въртяха далеч по-важни мисли. Беше се отказал да убеждава Лаура да се мести от каньона в града. С парите, които щеше да получава за водата, тя можеше да живее където си поиска. Това обаче не биваше да става преди да я излекува от недоверието и към мъжете, и по-специално към него. Как можеш да допуснеш, че Блекторн биха искали това момче? Очуди се Холп, която слагаше масата за обяд. Та те си имат цяла дози на техни в желанието си да прилича възможно повече на своя идол, Хоуп беше започнала да посяга към гардероба на брат си. Носеше карира на риза, бутуши и широкопола шапка. Хен подозираше, че би обула и панталони, ако майка и не я спираше. Някои хора са много привързани към фамилиите си и държат да са събрани на едно място. И защо искат само детето, а не и майка му? Струва ми се, защото тя не ги обича особено. Нямах предвид това. Тя е толкова хубава, че не бих се очудила, ако някой от тях иска да се ожени за нея. При тези думи Хен изпита странно чувство. Лаура никога не би се омъжила за някой от фамилията Блекторн. Но какво от това и да го стореше? Тък му щеше да отпадне една от най-съществените му грижи. Нямам представа. Може би тя ще се омъжи за някой друг. Може би така Адам си има баща и те няма да искат да го вземат. Защо си толкова сигурна, че Лаура ще се омъжи? Ами сега тя е богата и нищо не я принуждава да остане в Сикамор Лец. Може да се премести в Тъксън, в Каза Гранде или където си поиска. Много мъже биха пожелали да се оженят за нея. Мама казва, че никога не е виждала по-красива жена от нея. Според мен Миранда Трескот е красива колкото нея, но татко твърди, че всеки мъж би предпочел Лаура Блекторн пред Миранда. Не разбирам защо. Ти разбираш ли? И още как? В красотата на Миранда имаше нещо, което му напомняше за порцелановите фигурки, нещо изящно, но крехко и чупливо, което само се гледа, но не се пипа. От друга страна, не беше възможно човек да мисли за Лаура, без да му се иска да я докосне. Дълбокият наситен цвят на косите и устните й, пламъчетата в очите й, кадифената кожа, стройната й фигура, всичко в нея възбуждаше сетивата му. Да, разбираше го и още как. Мисля си, че мъжете и жените харесват различни неща, продължи Холп. И аз така мисля. Според теб тя за какъв мъж ще се омъжи? Хен беше изненадан от този въпрос. И преди нападението на Деймиан, му беше минавало презум, че Лаура трябва да се омъжи, за да намери закрила за себе си и баща за Адам. Но никога не си я беше представил с някой конкретен мъж. Всъщност, сега, когато мислеше за това, Хен си представяше, че този мъж е самият той. Представяше си, че сам той се грижи за нея. И за Адам. Поне докато останеше в Сикамор Флец. Никога не бе мислил какво ще стане, когато си тръгне от тук. Допускаше, че щеше да разговаря с нея, за да я убеди да се премести някъде, където хората нямаше да са в течение на това, че никога не е била омъжена. Освен това се намираха достатъчно добри и почтени мъже, които не биха се притеснявали от факта, че някога тя беше допуснала грешка в живота си, ако това не им се напомняше всеки ден. Мама казва, че тя не иска никого до себе си, защото ако е искала, досега е щяла да си намери. Изглежда е така. Холп го погледна замислена. Мама казва още, че било време и ти да се ожениш. Без да иска Хен трепна. Аз не съм от типа мъже, които се женят. И защо? Не знам защо. Някои хора обичат да стоят на едно място, да имат хубав дом, в който да се връщат всяка вечер, близките им да са около тях и да знаят какво ще правят следващия и последващия ден. Такъв начин на живот никога не ме е привличал. А какъв живот те привлича? Доколкото си спомняше, никога не си беше задавал такъв въпрос. Беше толкова заед да се занимава с неща, които не му харесваха, че не му беше останало време да се запита какво точно му харесва. Странно. Около него никой никога не си беше задавал въпроса къде му се иска да бъде. Не мога да ти кажа какво точно ме привлича. Винаги е било като сега. Просто не ми харесва да се задържам на едно място. Каза го, но не беше сигурен, че този път е точно така. Не беше мислил да остава в в Лец, нито да се връща в кръг 7. Същевременно не смяташе да продължава да скита през целия си живот. Просто до сега не беше намерил мястото, където щеше да поиска да се установи. Или пък жената, с която да заживее. Не беше мислил по този въпрос. Никога не се беше виждал като женен мъж. Може би защото Роуз беше единствената жена, спечелила възхищението му, ала възхищението не беше особено топло чувство. А за каква жена би се оженил, ако някога решиш да се спреш на едно място, попита го Холп. Сякаш за момент се почувства смутена от дързостта на въпроса си, но очевидно отговорът му беше от жизнено значение за нея. Не знам точно. Мама казва, че всеки мъж знае какво търси в една жена. Той може и да не го намери, но никога не престава да го търси. Той не търсеше нищо и никога не беше търсил. Нямаше желание за това. Ако исках да се оженя, предполагам, че щях да търся жена като Миранда Трескот, млада, чиста и невинна. Думите още не бяха излезли от устата му, а той вече знаеше, че не казва истината. До този момент никога не беше мислил за Миранда. Единственият път, в който тази жена се беше появила в канцеларията му, той беше почувствал, че го облива студена пот. Но защо тогава не съм те виждала да разговаряш с нея повече от веднъж дваш пъти? Погледна го Холп, явно недоволна от факта, че друга жена е събудила интерес в него. Не съм казал, че искам да се женя за нея, а че е жена, която може да предизвика възхита в мъжете. Каза го сякаш си лапнал по нея. Отвърна Холп, която все още не можеше да скрие разочарованието си, но все пак този отговор и бе вдъхнал изкрица надежда. Да не си посмяла да й предадеш това, което съм казал. За нищо на света. Обеща Холп и се изправи. Време е да се прибирам, за да не идва мама да ме търси, каза тя и започна да събира чиниите. Но докато Холп вече беше престанала да мисли за идеала му за жена, Хен си даде сметка, че не бе така с него. Някога му беше минавало през ум, че му се иска да си намери жена като майка си, но това беше отдавна. Майка му беше красиво и мило създание, и той много я обичаше, но не беше достатъчно силна. Известно време си беше мислил, че може да обича жена като Роуз. Тя беше силна, волева и разумна жена, но все пак не чувстваше тръпка към нея. Никой нормален мъж не би отминал и жена като Миранда Трескот, а ето че той никога не си я беше представил като своя жена. Сега, когато се опита да си я представи, не успя. В замяна на това мислеше за Лаура. Не точно като за своя жена, а като за жена, която го интересуваше. Понякога се питаше къде ли ще бъде тя след години, как ли ще изглежда Адам, и всеки път си беше представил, че и той ще бъде с тях. Дали не беше това чувството, което води до желанието да се ожениш? Виж, Монти беше друг човек. Той не можеше да мисли за жена без да я желае. Разбира се, той също желаеше Лаура. Сънищата му бяха потвърждение за това, но имаше нещо много по-силно от това желание, и то беше нуждата му да се грижи за нея. И да я защитава. Интересно му беше какво би казал Джордж за това. Е, можеше да го попита. При положение, че Тайлър му беше изпратил телеграма, той непременно щеше да пристигне рано или късно. Известно време ще си починеш. Обърна се Хен към Холп, която се канеше да си тръгва. Ще отсъствам няколко дни. Опасно ли ще бъде? Зависи какво ще открием. Всички казват, че Блекторн са подлеци и убийци. Попаднеш ли на пътя им, ще те убият. Надявам се, че е рано или късно ще попадна на пътя им. Изглежда вече си го сторил. Хората казват, че ти ще си първата им жертва, когато се появят в града. Всички ли мислят, че ще дойдат? Разбира се. Татко ми разказа, как конят ти е охранявал фрим надолу по каньона. Той няма да ти прости за това. Бъди внимателен и особено пази гърба си. Изстрелян от подлец и куршумът става подъл. «Ще се пазя, обещай Хен, но дори и да ме убият, някой мой събрат ще ме замести. Тайлър наистина ли ти е брат?» попита Холп. «Защо питаш?» «Защото не е като теб. По цял ден само готви и чете. Само дето от време на време изчезва някъде с коня си. Къде ходи? За това трябва да питаш татко. Той е разговарял с него. Какво по дяволите си мислеше, че прави Тайлър? На герой ли се правеше?» Хен нямаше нужда някой да го защитава. Когато се върне, щеше да си поговори с него. До сега не беше търпял някой да се мъкне подире му. Нямаше да позволи и за напред.